глава 20, таксито ме остави на една пряка от къщата на Моника Селс в предградията. Времето ми свършваше, заемът от Мърфи също, а аз нямах никакво търпение, пък и не исках да пропилея и минутка, като отида пеша до жилището й, защото исках да стигна там, преди да се стъмни. Моника живееше в симпатична малка къща на два етажа с няколко млади дравчета в двора, които вече съперничеха по височина на постройката. В към гаража стоеше миниван, а баскетболното табло, видимо, беше доста използвано. Тревата отпред беше леко избояла. Но това можеше да се обясни и с обилните валежи напоследък. Уличката беше много тиха и скоро открих, че повечето от къщите не бяха обитавани. На много от вратите висяха табели продава се. Тук там оскъдни пердета покриваха прозорците като паяжини. И все пак, при все, че имаше много дървета, не чух никаква птича песен, а докато вървях по алеята, дори не излая куче. Над главата ми облаците се сгъстяваха, предвещавайки нова грамотевична буря. Имаше вид на пусто място, идеалното обежище за някой черен магиосник. Прекосих двора на семейство Селс и застанах пред вратата. Звъннах и почаках. Никакъв отговор. Почуках и се облегнах на вратата. Отново не последва отговор. Стиснах зъби и се огледах. Наоколо нямаше никого и се приготвих да използвам заклинание, за да отворя вратата. Вместо това, тя се открехна на около 15 сантиметра. В процепа се показа Моника Селс, вперила в мен зелените си очи. Беше с джинси и обикновена блуза с навити ръкави, косата й беше прибрана с някаква лента. Не си беше сложила грим. Изглеждаше по-възрастна и едновременно с това по-привлекателна може би защото видът ти беше естествен и разкриваше истинската й личност, за разлика от скъпите дрехи и бижута, с които се беше накиприла, когато ме посети в офиса. Лицето й пребледня, а устните й се обезкървиха. Нямам какво да ви казвам, господин Дрезден, каза тя. Вървете си. Не мога, възразих аз. Тя се опита да затвори вратата, но аз пъхнах жезла в процепа и я блокирах. Ще повикам полиция каза тя с напрегнат глас. Облегна се на вратата и се опита да ми попречи да вляза. Повикайте, изръмжах аз и разиграх един блъв. Аз пък ще им кажа всичко за вас и вашия съпруг. Действах на посоки, но какво от това? Тя нямаше представа какво точно знам. Предчувствието ми се оказа вярно. Тя поедъх и усетих, че натискът зад вратата отслабва. Подпрях я срамо, бутнах здраво и за моя изненада тя отстъпи. Едва ли е очаквала, че ще си проправя път с сила. Аз също не очаквах подобно нещо. Едва когато видях паниката на лицето й, разбрах колко съм бил ядосан. Нямам представа какво е било изражението ми, но едва ли е било приятелско. Спрях. Затворих очи и поех дълбоко въздух, опитвайки се да обоздая гнева си. Няма да спечеля нищо, ако загубя контрол върху себе си. В този миг тя се хвърли към електрошока си. Усетих движението й и отворих очи на време, за да видя, че грабна от пияното някакъв черен пластмасов предмет с размерите на мобилен телефон и се хвърли към мен. Лицето й беше бледо и оплашено. Между двете жици на уреда проблеснаха сини искри и тя го насочи към корема ми. Завъртях жезала си наляво и надясно и жужащото устройство се удари в рамката на вратата. Плъзнах се покрай нея и влязох в дневната, докато тя се съвземе, и отново се насочи към мен, бях застанал с лице към нея. Няма да ти позволя да ги нараниш и със тя. Нито ти, нито някой друг. Ще те убия, преди да ги докоснеш. И тя отново се нахвърли срещу мен. Гневът беше изместил ужаса в очите й. Нейната мрачна решителност за миг ми напомни за Мърфи. За пръв път ме гледаше право в очите. За пръв път забрави да извърне поглед и в тази секунда аз надникнах в нея за миг всичко се забави и имах време да видя цвета на очите и контурите на лицето й. Да си припомня къде съм я виждал преди и защо ми изглеждаше толкова позната. Имах време да открия в дълбочината на очите и страха и любовта, които диктуваха всяко нейно действие и определяха всяка стъпка. Разбрах какво е беше накарало да се обърне към мен и какви са били страховете й. Видях безпокойството и мъката й. Всичко си дойде на мястото когато открих вълнението, което я движеше, и силната любов, която прозираше дори при тези обстоятелства, всичко се оказа прекалено очевидно и аз се почувствах като последния глупак, че не съм го проумял още преди няколко дни. Спри, извиках или се опитах да извикам, преди тя да допре електрошока до гърдите ми. Жезълът и пръчката изтрополиха на пода и аз хванах китката из две ръце. Тя насочи уреда към лицето ми и аз я оставих да го направи поех дълбоко въздух и духнах към него, съчетано с малко воля. Появи се искрица, след това леко облаче дим и спря да работи в ръката й, подобно на всяка друга електронна джаджа, до която съм се докосвал. Даже бях изненадан, че мина толкова време, преди да се повреди. Но дори да не беше, едва ли щях да срещна някакви затруднения да го обезвредя. Продължавах да стискам китките й, но напрежението в ръцете й отслабна съвсем. Тя не спираше да ме гледа, а очите й бяха разширени от шока, че погледите ни са се срещнали. Започна да трепери и изтърва безполезния уред. Той страка на пода, аз я пуснах, а тя само продължи да ме гледа. Аз също целият треперех. Надникването в чуждата душа не е нито приятно, нито просто. Понякога ненавиждам тази си способност. Не исках да разбирам, че е била насилвана като дете и че се е омъжила за човек, който й е причинявал същото, но вече взряла възраст че единствената надежда и светлина в живота й са двете деца. Нямаше достатъчно време, за да видя всичките й съображения и да вникна в нейната логика. Все още не можех да разбера, защо ме беше въвлякла в цялата история, но знаех, че в крайна сметка от любов към децата си. Това беше всичко, от което имах нужда, това и другата връзка, поразяващата прилика с някой друг – която бях забелязал при посещението и в моя офис. На Моника и трябваше известно време, за да се съвземе, но тя го направи с невероятна бързина, като че ли беше жена, свикнала да сменя маските си една след друга. Съжалявам, господин Дрезден, повдигна глава и ме погледна с остатъците от наранената и гордост. Какво искате? Няколко неща, отговорих и аз. Наведох се да си прибера жезала и пръчката. Искам кичура от косата си искам да знам какво ви накара да дойдете при мен в четвъртък и защо ме забъркахте в тази каша. Искам и да знам кой уби Томи Том и, Том и Дженифър Стантън и Линда Рандал. Очите й помръкнаха още повече и тя пребледня. Линда е мъртва, станало е с нощи, казах аз. И някой планира при първа възможност да отстрани и мен по същия начин. Някъде далеч навън изтрещя първата грамотевица. Поредната буря набираше сили щом дойдеше над града, щях да съм мъртъв. Просто и сигурно. Погледнах отново към Моника Селс и всичко това бе изписано на лицето й. Тя знаеше за бурята толкова, колкото и аз. Знаеше всичко и в очите й се четеше някакво тъжно и уморено безсилие. Трябва да си тръгвате, господин Дрезден, каза тя. Не можете да останете тук. Трябва да си вървите преди да е станало твърде късно. Пристъпих към нея. Вие сте последният ми шанс, Моника, Веднъж вече ви помолих да ми повярвате. Повярвайте ми отново. Не съм дошъл тук, за да ви причиня зло, на вас и вашите. Зад гърба на Моника се отвори някаква врата. От нея надникна едно момиче с недодялан пубертетски вид и с коса със същия цвят като на майка й. Мамо, попита то развълнувано. Мамо, всичко наред ли е? Да се обадя ли в полицията? Зад нея се показа главата на момченце година или две по-малко от сестра си. Държеше по изтъркана баскетболна топка, която въртеше нервно в ръцете си. Погледнах към Моника. Очите й бяха затворени и по бузите се стичаха сълзи. Трябваше един миг, за да се овладее и да отговори със спокоен равен глас, без да се обръща към децата. «Всичко е наред», каза тя. «Джени, Били, върнете се обратно в стаята си и заключете вратата. Чувате ли? Но, мамо...» Започна момчето. Веднага каза Моника с напрегнат глас. Джени сложи ръка на рамото на братчето си. Хайде, били. Тя ме погледна само за миг. Очите й бяха прекалено знаещи за годините й. Хайде, двете деца се върнаха обратно. Затвориха след себе си вратата и превъртяха ключа в нея. Моника почака докато те си отидат и избухна отново в сълзи. Моля ви, господин Дрезден, умолявам ви. Трябва да си вървите. Ако сте тук, когато започне бурята, и ако той разбере, скри лице в шепите си, издаде някакъв тих, дрезгав звук, пристъпих по-близо до нея, защото се нуждаех от помощта й. Независимо колко страдаше и през каква агония преминаваше, трябваше да получа нейното съдействие. И знаех какво да кажа, за да си го осигуря. Понякога съм голям гадняр. Моника, моля ви, изправен съм пред стената. Нямам повече никакви възможности. Всичко, което знам, ме води до тук. До вас. И освен това, нямам никакво време. Нуждая се от вашата помощ, преди да свърша като Дженифър, като Томи и като Линда. Потърсих погледа й и тя ме погледна, без да отвръща своя. Моля ви, помогнете ми. Наблюдавах очите й, страха, мъката и умората в тях. Наведен над нея, исках повече, отколкото тя можеше да ми даде. Добре, прошепна тя. Обърна се и се запъти към кухнята. Добре, ще ви кажа каквото знам, магиоснико, но с нищо не мога да ви помогна. Тя спря на вратата и ме погледна. Думите й прозвучаха като самата истина, и никой друг не може да направи нещо повече. Глава 21, кухнята на Моника, Селс, изобилстваше от ярки цветове. Тя явно колекционираше картинки на крави от анимационни филми, които висяха по стените и шкафовете, симпатични но все така покравешки лениви. По вратата на хладилника бяха закрепени рисунки с пастел и различни бележки от училище със сведения за успеха и поведението, а на перваза на прозореца бяха наредени разноцветни бутилки. Отвън долитаха звуците на вятърен чан, разлюлян от все по-усилващия се студен вятър. Стенният часовник във формата на голяма усмихната крава полюшваше опашка в ритъм с тиктакането си. Моника седна до кухненската маса изпъна крака под нея и напрежението й малко поспадна. Усещах, че кухнята е нейното обежище, в което се оттегляше, когато е разстроена. Беше поддържана с любов и светеше от чистота. Оставих я да се успокои известно време, което не продължи дълго. Чувствах как напрежението във въздуха расте и как в далечината бурята набираше сили. Не можех да си позволя да подходя предпазливо, тък му щях да отворя уста и да започна, когато тя първа проговори, Задавайте ми въпроси, а аз ще ви отговарям. Сама не знам откъде да започна. Не погледна към мен. Погледът ти не се спираше върху нищо. Добре, казах аз и се опрях на кухненския плод. Познавахте Дженифър Стантън, нали? Роднини ли сте? Изражението й не се промени. И двете имаме очите на майка ни, потвърди тя. Малката ми сестричка винаги беше бунтарка. Избяга, за да стане актриса, но вместо това стана проститутка. По някакъв начин това и харесваше. Много пъти съм я молила да се откаже, но тя не искаше. Дори не знам дали знаеше как. Потърсиха ли ви вече от полицията? Не, но са разговаряли с родителите ми в Сейнт Луис. Вероятно все още не са разбрали, че живея тук. Сигурна съм, че скоро ще го открият. Аз се намръщих. Защо не се обърнахте към тях? Защо вместо това потърсихте мен? Тя ме погледна. Полицията не можеше да ми помогне, господин дрезден. Смятате ли, че щяха да ми повярват? Ако отида при тях и им наприказвам разни истории за заклинания и ритуали, те ще ме помислят за луда. Лицето й се изкриви в гримаса и може би ще се прави. Понякога се чудя дали не съм откачила. И затова ме потърсихте, казах аз. Но защо просто не ми казахте истината? Как бих могла? Попита тя. Как бих могла да вляза в офиса на човек? когато не познавам, и да му кажа. Тя преглътна и пресвитите и клепачи се отрониха още сълзи. Какво да ми кажете, Моника? Попитах аз, старайки се гласът ми да звучи меко. Кой уби се страви? Вятърният чан дрънчеше навън. Усмихнатата крава продължи да тиктака. Моника Селс пое дълбоко дъх и затвори очи. Виждах я как събира разкъсаните нишки на коража си и се опитва да ги върже колкото може по-здраво. Вече знаех отговорите, но исках да ги чуя от нея. Опитвах се да си кажа, че за нея ще е добре да се изправи лице в лице с фактите, просто да ги произнесе на глас. Не бях съвсем сигурен, че го мисля. Както казах, не ме бива много да лъжа. Моника стисна ръце в юмруци и каза: Господи, помогни ми, Господи, помогни ми, беше съпругът ми господин Дрезден. Виктор, очаквах да избухне в сълзи но тя се стегна все едно очакваше някой да започне да я удря. Точно за това ме помолихте да го намеря. Чуха аз собствения си глас. Затова ме пратихте при къщата край езерото. Вие сте знаели, че той е там. Знаели сте, че ако отида там, той ще ме види. Говорех спокойно, не много е досано, но думите ми удряха Моника Селс като тежки чукове. Тя трепваше след всяка една от тях. Налагаше се и стена тя. Бога ми, господин Дрезден не можете да си представите какво беше. И ставаше все по-лошо. В началото той не беше лош човек, но ставаше все по-ужасен и аз се оплаших. За децата, попитах аз, тя кимна и подпря челото си на коленете. След което думите й се отприщиха, отначало по-бавно, но постепенно все по-бързо, сякаш не можеше повече да удържа огромната им тежест в себе си. Аз слушах, дължах я го заради това, че бях потъпкал чувствата й, и я бях принудил да говори. Той не беше лош човек, господин Дрезден. Работеше много. Заради нас, искаше да ни осигури по-добър живот. Допускам, че беше така, защото родителите ми бяха много богати. Искаше да ми даде толкова, колкото и те, но не успяваше. Това го дразнеше и той се ядосваше. Понякога го караше да излезе от кожата си. Но не винаги. Понякога беше много мил. Надявах се, че децата ще му помогнат да се овладее. Били беше около 4 годишен, когато Виктор откри магията. Нямам представа точно как, но постепенно стана напълно завладян от нея. Започна да купува книга след книга и разни странни предмети. Сложи ключалка на вратата на тавана и след вечеря започна да се осамотява там. Понякога нощем чувах разни неща, гласове или други звуци. Тя потрепери. Ставаше все по-лош ядосваше се и започнаха да се случват странни неща. Дреболии. Един ъгъл на се запалваше. Или разни неща падаха от стените и се разбиваха. Тя погледна разстроено към смешната клатеща се крава, сякаш да се увери, че е все още там. Крещеше ни без причина. Или внезапно избухваше в смях. Той виждаше разни неща, които аз не можех. Имах усещането, че полудява. Но никога не се изправихте срещу него, казах аз кротко. Тя поклати глава. Моля се Бог да ми прости. Трябваше да му се опълча. Но бях свикнала да се владея господин Дрезден. Да не вдигам шум. После пое дълбоко въздух и продължи. И тогава една нощ той ме събуди и ме накара да изпия нещо. Каза, че щяло да ми помогне да го видя и да го разбера. Че ако го изпия, ще започна да виждам нещата като него. Настояваше да го разбера, защото съм негова съпруга. Този път тя започна да плаче и сълзите се стичаха кротко по бузите до крайчеца на устните. Изведнъж нещо в мен приштрака и усетих, че си дойде на мястото. Третото око, казах аз. Тя кимна. И тогава започнах да виждам господин Дрезден. Видях него. Лицето й се сгърчи и си помислих, че ще повърне. Можех да я разбера. Да ти предложат изведнъж трето око, без да знаеш какво представлява и какво ще ти се случи. Да видиш собствения си мъж, който е създал децата ти, и да прозреш какъв е той в действителност. Обзет от жажда за власт и от алчност, трябва да е било истински ад. Това щеше да остане в нея завинаги. Никога споменът нямаше да избледнее и никога нямаше да намери отеха и спокойствие зад преградата на времето, издигната между нея и образа на съпруга и като чудовище. Тя продължи забързано и тихо. Исках още. Дори когато приключи ефектът, колкото и да беше ужасяващ, исках още. Опитвах се да не го покажа, но той разбра. Той погледна в очите ми и разбра, господин Дрезден. Както и вие сега. Избухна в смях, като че ли току-що е спечелил от лотарията. Толкова беше щастлив, че ме целуна. А на мен ми призляваше. Започна да произвежда все по-големи количества от наркотика. Но никога не му стигаше. Това го вбесяваше до безумие и тогава проумя, че когато е гневен, може да прави повече. Това му послужи за извинение. Нарочно беснееше, но все не му стигаше. Тя преглътна. И тогава, тогава, спомних си за ужасения разносвач на пица и за коментарите на Елфа за спортуването на хората. Тогава разбра, че може да овладее емоциите и на други хора, казах аз, и да ги използва да придават допълнителна сила на магиите му. Тя кимна и още повече се сви. Най-напред бях само аз, това ме плашеше, а след това бях напълно изтощена. Разбра, че походта подсилва това, което прави. И започна да се оглежда наоколо. За подкрепа. Наричаше ги инвеститори. Тя ме погледна с умоляващи очи. Моля ви, господин Дрезден. Трябва да разберете. Той не беше лош през цялото време. Имаше моменти, когато ставаше като преди. Мислех си даже, че ще се върне обратно при нас. Опитах се да я погледна със съчувствие но не бях сигурен дали изпитвам друго, освен гняв, че някой, който и да е той, може да се отнася по подобен начин със семейството си или дори с когото и да било. Чувствата ми вероятно са били изписани на лицето, защото Моника бързо отвърна поглед и се сви от страх. Говореше забързано, сякаш искаше да оталожи гнева ми. Гласът на жена, която неведнъж се е опитвала да окроти нечи гняв с думи на отчаяние. Тогава откри семейство Бекиц. Те имаха пари. И той ги убеди, че ще им помогне да си отмъстят на Джони Марконе за убийството на дъщеря им. Те му повярваха и му дадоха толкова пари, колкото му трябваха. Замислих се за двамата Бекиц с техните източени хищни лица и мъртвия поглед на госпожа Бекиц. Започнаха ритуалите и церемониите. Той казваше, че има нужда от нашата поход. Очите й непрекъснато шареха и лицето й започна да придобива все по-нездрав вид. Не беше чак толкова лошо. Той затваряше кръга. И тогава нищо друго нямаше значение. Само плата. Отпусках се напълно. Беше почти като бягство. Тя потърка с ръка коляното си, сякаш искаше да изтрие нещо гадно. Но това не беше достатъчно. Тогава започна да споменава Дженифър. Той знаеше с какво се занимава тя и че вероятно познава подходящи хора. Като нея и като Линда, Линда го запозна с човека на Марконе. Не знам как се казваше, но Виктор му обеща нещо, с което го привлече в нашия кръг. Не се налагаше да участвам винаги. Или аз, или Дженифър оставахме при децата. Виктор правеше дрогата. Започнахме да печелим пари. За известно време нещата вървяха добре, поне докато не се замислях прекалено. Моника пое дълбоко въздух. Тогава Виктор започна да става все по-мрачен. Призоваваше демони. Виждах ги. Той казваше, че му трябва повече сила. Жадуваше за нея. Беше ужасно, все едно гледаше изгладнял хищник. Тогава забелязах, че започва. Започва да гледа към децата. Това ме ужаси. Начинът, по който ги гледаше, ми беше познат. Тя се свина кълбо и се наведе към пода със стенания. Разрида се, без да може да се овладее. Боже, моите дечица, миличките ми! Искаше ми се да се смиля над нея. Да подържа ръката й, да я прегърна през рамото и да я уверя, че всичко ще бъде наред но вече я познавах достатъчно. Бях надникнал в душата й. Това щеше да я накара да крещи. За Бога, Хари, и си казах аз, престани да измъчваш бедната жена. Разрових се по шкафовете, докато открия чаша. Източих студена вода от чешмата, напълних чашата, наведох се и я оставих пред нея. Тя се изправи в стола си и пое чашата с треперещи ръце. Отпи една глътка и няколко капки се разляха по шията й. Съжалявам, казах аз това беше единственото, което можех да направя. По нищо не пролича, дали ме е чула. Изпи чашата до дъно и продължи отново, стремейки се отчаяно да свърши и да се освободи от вкуса на думите в устата й. Исках да го напусна. Знаех, че ще побеснее, но не можех да оставя децата в близост до него. Опитах се да говоря с Джени на тази тема и тя пое всичко в свои ръце. Малката ми сестричка се опитваше да ме защити. Отишла при Виктор и му казала, че ако не ме пусне да си тръгна, ще отиде в полицията и при Джони Марконе. Щяла да му разкаже всичко. И той, той, той я е уби, казах аз. По дяволите, Виктор не е имал нужда от коса му Дженифър Стантън, за да постигне това. Всякакви телесни течности биха свършили същата работа. При сладострастните церемонии, които е организирал не е имало никакви проблеми да си вземе каквото му трябва от бедната Дженифър Стантън. Може да я накарал дори да му достави нещо и от Томи Том. Или просто Дженифър и Томи са били толкова близки, докато са правили любов, че заклинанието срещу единия е убило и двамата. Той я е уби, повтори Моника. Свира мене от внезапно обзелата я слабост. Тогава се обърнах към вас. Бях сигурна, че вие ще можете да видите тези неща, преди да убие още някого а ето, че и Линда е мъртва. Сега е ваш ред, господин Дрезден. Не можете да го спрете. Никой не може. Моника, казах аз. Тя поклати глава и се сви на жалко, нещастно кълбо. Тръгвайте си, каза тя. За Бога вървете си, господин Дрезден. Не искам да гледам как убива и вас. Сърцето ми стана студено като бучка лед. Ужасно исках да й кажа, че всичко ще е наред. Исках да спра сълзите й, и да я убедя, че на този свят все още има радост, че има светлина и щастие. Но тя едва ли щеше да ме чуе. Там, където беше попаднала, имаше само безкраен и безнадежден мрак, изпълнен със страх, мъка и поражение. Направих единственото, което можех. Оттеглих се тихо и я оставих на сълзите й. Може би щяха да й помогнат да се съвземе. На мен обаче ми звучаха като парчета стъкло, падащи от щупен прозорец докато се движех към входната врата, с крайчеца на окото си забелязах някакво движение вляво от мен. Като безмълвно привидение, Джени Селс стоеше в коридора. Гледаше ме с огромните си очи, зеленикави като на майка й и като на покойната и леля, чието име носеше. Спрях и се обърнах към нея, без да знам защо. «Вие сте магиосникът», каза тя съвсем спокойно. Хари Дрезден. Виждала съм снимката ви във вестника. Аркейн. Кимнах. Тя проучи внимателно лицето ми. Ще помогнете ли на мама? Въпросът беше много прост. Но как да обясниш на едно дете, че нещата не са прости и за някой от тях няма прост отговор, дори никакъв? Погледнах за миг в всезнаещите й очи и бързо отклоних погледа си. Не исках тя да разбере, що за човек съм аз и какви неща съм вършил. Нямаше нужда от това. Ще направя всичко възможно, за да помогна на майка ти. Тя кимна. Обещавате ли? Обещах. Тя се замисли за момент, докато ме проучваше. След това каза, татко не беше от лошите хора господин дрезден, но вече не знам какъв е. Лицето й беше тъжно, с мило изражение. Ще го убиете ли? Още един прост въпрос. Не ми се иска, отговорих аз. Но той се опитва да ме убие. Може да нямам друг избор. Тя преглътна и повдигна брадичката си. Много обичах Леля Джени, каза тя. И очите й се напълниха със сълзи. Мама не казва нищо, а били е много малък, за да се сети. Но аз знам какво се е случило. Тя се обърна и се отдалечи с повече грация и достоинство, отколкото можех да си представя. След това каза бързо: Надявам се, че вие сте от добрите, господин Дрезден. Имаме нужда от добър човек. Надявам се, че ще се справите. А после изчезна с босите си безшумни крачета обратно по коридора. Напуснах къщата в предградието по най-бързия начин. Краката ми ме поведоха по странно притихналата алея към мъгъла, където ме чакаше таксито. Седнах и помолих шофьора да ме откара до най-близкия уличен телефон. Затворих очи и се опитах да мисля. Беше много трудно след всичката мъка, на която бях станал свидетел. Може да е глупаво, но много мразя да виждам хора като Моника и малката Джени наскърбени толкова много. На този свят не бива да съществува такава мъка и побеснявам всеки път, когато се сблъскам с нея побеснявам и се натъжавам. Искаше ми се да размажа лицето на Виктор Селс и след това да се пъхна под завивките в леглото. Искаше ми се да прегърна Джени Селс и да й кажа, че всичко ще бъде наред. А освен това, продължавах да се страхувам и стомахът ми гореше свитна топка. Виктор Селс, повелителят на сянката и демоните, щеше да ме убие веднага, щом се разрази бурята. Мисли, Хари, казах си аз. Мисли по дяволите шофьорът ми хвърли очуден поглед в задното огледало. Смачках всички свои чувства, страхове и ядове в стегната малка топка. Нямах време да ги оставя да замъглят съзнанието ми точно сега. Нуждаех се от яснота на мисълта, концентрация и цел. Имах нужда от план. Мърфи. Може би Мърфи ще може да ми помогне. Можех да й разкажа за къщата край езерото и тя щеше да прати своята кавалерия. Там могат да намерят запаси от трето око. Даже могат да арестуват Виктор Селс като най-обикновен дилър, но в плана ми имаше прекалено много пробойни. Ами ако Виктор не държи запасите си там, или ако успее да се изплъзне на полицията, в такъв случай Моника и децата й ще бъдат в опасност. Не само това, ами ако Мърфи не ме послуша, съдията едва ли ще издаде заповед за обиск на частна собственост, само въз основа на думите на човек, за когото може би вече има издадена заповед за задържане а бюрокрацията, която ще трябва да взаимодейства с властите на езерото Провиданс, точно в неделя, ще забави много нейната. Няма да успеят, преди сърцето ми да избухне. Не, не можех да разчитам на полицията, ако нещата не стояха по този начин и не се намирах под подозренията на Белия съвет, бих могъл да им докладвам за Виктор Селс, а те щяха да поемат всичко в свои ръце. Не проявяват особена милост към хора, които използват черна магия, като Виктор Селс, да призовават демони, да убиват и да произвеждат дрога. Той вероятно е нарушил всички закони на магията. Белият съвет няма да губи време и ще изпрати някой като Морган да го унищожи. Не можех да направя дори това. Самият аз бях заподозрян заради дребнавото тесноградие на Морган. Белият съвет трябваше да се събере в понеделник по изгрев. Някои от членовете му биха ми обърнали внимание, но те вече бяха на път. Нямаше как да се срещна с тези, които ми симпатизират, камо ли да поискам помощ. Нямаше никакво време да мобилизирам обичайните си съюзници. Значи оставах само аз, сам. Това беше отрезвяваща мисъл. Налагаше се да се изправя срещу Виктор Селс, най-силният противник, с когото се бях срещал досега. И то на мястото, от което черпеше силите си, в къщата край езерото. На всичкото отгоре трябваше да го направя. Без да нарушавам законите на магията. Нямах право да го убия чрез магиосничество, но трябваше по някакъв начин да го спра. Вероятността аз самият да бъда убит, независимо дали ще се изправя срещу него или не, беше твърде голяма. Да върви по дяволите тогава. Ако се налагаше да бъда победен, това нямаше да стане, като пъшкам и се вайкам колко съм бесилен. Ако Виктор Селс имаше намерение да победи Хари, Блекстоун, Копърфилд, Дрезден, трябваше да забие магията си дълбоко в гърлото ми. Това малко ме окоръжи, поне знаех какво трябва да направя и къде да отида. Трябваше ми само някакво предимство, реших аз. Някакво преимущество, което най-малко очаква. След като вече знаех кой е той, разбрах малко по-добре магиите, с които се бях сблъскал извън моя апартамент. Те бяха мощни и убийствени, но не особено сложни и не добре контролирани. Виктор беше по природа силен магиосник, но нямаше опит. И въобще не беше трениран. Ако притежавах само нещичко негово, само едно косъмче, бих могъл да го използвам срещу него. Може би трябваше да проверя в банята на Моника Селс, но се съмнявах той да прояви такава небрежност. Човек, който отделя толкова време, за да обмисля как да използва подобни неща срещу другите, ще бъде двойно по-предпазлив да не даде възможност те да бъдат използвани в негов ущърп. И тогава ми светна. Притежавах нещо от Виктор. Имах неговия талисман, скорпиона, който се намираше в бюрото ми в офиса. Това беше притежание, с което беше свикнал и което му беше близко. Можех да го използвам, за да създам връзка с него, по която да върна обратно собствената му сила и да го поваля, без да си мръдна пръста. Все още имах шанс, не беше приключил още, съвсем не. Шофьорът на таксито спря на една бензиностанция, точно до уличния телефон Казах му да почака малко и изкочих навън, търсейки монети в джоба си, за да се обадя по телефона. Ако не беше писано да доживея до сутринта, исках да съм сигурен, че хрътките на Ада ще се втурнат по петите на Виктор Селс. Набрах номера на Мърфи в управлението. Звъннах няколко пъти и накрая някой вдигна слушалката. Връзката беше лоша и шумна и едва успявах да чуя нещо. Кабинетът на Мърфи. Кармайкъл на телефона. Кармайкъл, извиках аз, обажда се Хари Дрезден. Искам да говоря с Мърфи. Моля, каза Кармайкъл сред пръщенето по линията. По дяволите телефонът не работеше като хората точно когато ми трябваше най-много. Не чувам. Мърфи? Искате да говорите с Мърфи? Кой се обажда? Андерсън, ти ли си? Аз съм Хари Дрезден, извиках отново. Искам да говоря с Мърфи. Ало, израмжа Кармайкъл. Не те чувам, Анди, Мърфи излезе. Тя получи най-сетне заповед за обиск на офиса на Хари Дрезден. Да обискира какво? Офиса на Хари Дрезден, повтори Кармайкъл. Каза, че няма да се бави. Връзката е ужасна. Опитай отново. И той ми затвори телефона. С треперещи ръце потърсих още дребни и набрах собствения си номер. Последното нещо, от което имах нужда, беше Мърфи да се рови в офиса ми и да събира веществени доказателства. Ако прибере Скорпиона, направо съм загубен. Никога няма да успея да й обясня всичко на време. Ако се изправя пред нея, тя може да е толкова бясна, че да ме задържи в ареста за през нощта. Ако това се случи, до сутринта ще бъда мъртъв. Телефонът ми звънна няколко пъти и накрая мърфи отговори. Този път връзката беше кристално чиста. Офисът на Хари Дрезден. Мърф, казах аз. Слава Богу. Виж трябва да говоря с теб. Практически можех да усетя гнева и. Вече е късно, Хари. Трябваше да говориш с мен тази сутрин. Чух я да обикаля и да отваря чекмеджета. По дяволите мърв, изкрещях аз я досано. Знам кой е убиецът. Не се приближавай до бюрото. Опасно е. Мислех си, че е лъжа, но веднага осъзнах, че предупреждението ми беше самата истина. Спомних си, че видях как талисманът помръдна, когато го разглеждах преди няколко дни. Можеше просто да си въобразявам. Опасно, значи, израмжа Мърфи. Чух, че между моливите, които се намираха в най-горното чекмедже. Талисманът беше в по-долното. Ще ти кажа какво е опасно. Опасно е да се бодалкаш с мен, Дрезден. Аз не разигравам игрички и вече нямам никакво доверие в теб. Мърфи, казах аз, опитвайки се да говоря спокойно. Трябва да ми повярваш поне още един път. Не се приближавай до бюрото ми. Моля те, чух отварянето на средното чекмедже. После се разнесе някакво штракане, последвано от изненадано възклицание на Мърфи. Слушалката тупна на пода. Проехтяха ужасно силни изстрели, чу се свистенето на рикошети и накрая писък. По дяволите, извиках аз в слушалката. Мърфи! Треснах слушалката на вилката и хукнах към таксито. Шофьорът примигна, когато ме видя. Хей! приятел, къде е пожарът? Блъснах вратата след себе си и му дадох адреса на моя офис. Закарай ме там максимално бързо. Шофьорът погледна парите, вдигна рамене и каза. Откачалки. Всичките откачалки на мен се падат. След това потегли рязко, оставяйки след себе си облак от пошилка. Глава 22. В неделя сградата се заключваше. Затова пъхнах ключа в бравата, припряно го завъртях, докато отключа, а след това го измъкнах обратно. Нямах време да чакам асансьора и хукнах нагоре по стълбите с най-голямата бързина, на която бях способен. Пет етажа. Отнеха ми по-малко от минута, но всяка секунда беше ценна. Когато стигнах горе и се затичах по коридора, дробовете ми горяха, а устата ми беше суха като пясък. Етажът беше празен, спокоен и тъмен. Единствените светлини идваха от знака изход и от облачното небе навън затворените врати бяха затулени в сянка. Вратата на моя офис обаче заеше отворена. През задъханото си дишане чувах скърцането на вентилатора на тавана. Лампата на тавана не беше запалена, но на столната светеше на бюрото ми, защото контурът на вратата се жълтееше и по пода се простираше златиста пътека от светлина. Спрях се на прага. Ръцете ми трепереха толкова силно, че едва държах жезела и пръчката. Мърфи, извиках аз. Мърфи, чуваш ли ме? Гласът ми беше задъхан и дрезгав. Затворих очи и се услушах. Най-напред чух затруднено вдишване и леко стенание при издишване. Мърфи, после нещо сухо прошумоля. Във въздуха се носеше силна миризма на барут. Стиснах зъби, обзет от гняв. Това жалко животно Виктор Селс беше наранил моята приятелка. Няма да го оставя да обикаля и с офиса, Блъснах вратата с жезъла и влязох вътре с насочена напред пръчка, издуми на силата на върха на езика ми. Точно пред вратата на офиса има маса, на която са подредени цяла серия брошури с заглавия като «Истинските вещици не търпят подигравки» или «Магията през 21 век». Част от тях бяха писани от мен. Те бяха предназначени за любопитните хора, които искат да научат нещо за вещици и магии. Спрях за миг с пръчката насочена надолу – но под масата нямаше нищо. Огледах се наоколо, като продължавах да се прицелвам с оръжието си. Край стената от дясно на вратата бяха подредени шкафове и няколко кресла. Шкафовете бяха затворени, но някой би могъл да се скрие зад креслата. Отстъпих наляво, погледнах зад вратата и се притиснах с гръб към стената, държейки под очи офиса. Бюрото ми е разположено в задния ъгъл, вдясно и по диагонал на вратата. Стаята е ъглова. И има прозорци от двете страни. Както винаги, пердетата са спуснати. Вентилаторът на тавана се върти с леко поскърцване на всяка обиколка. Очите ми шареха и аз бях на штрек. Задуших гнева си и се опитах да бъда внимателен. Каквото и да се беше случило с Мърфи, нямаше да има никаква полза за нея, ако позволя и на мен да ми се случи. Придвижвах се бавно и предпазливо с пръчката, готова за стрелба. Успях да различа кецовете на Мърфи зад бюрото ми от разположението на краката и се разбираше, че лежи на една страна, но не можех да я видя. Промъкнах се напред до средата на стаята, насочил пръчката като пистолет, докато успея да огледам пода зад бюрото ми. Мърфи лежеше там, златистата и коса беше разпиляна като ореол около главата. Очите й бяха отворени и гледаха невиждащо към мен. Беше облечена в джинси, закопчана до долу блуза и сатенено сако. На лявото и рамо се виждаше кърваво петно – пистолетът и лежеше на земята на около половин метър от нея. Сърцето ми се качи в гърлото, когато я чух как вдишва и изтенва при всяко издишване. «Мърфи», казах аз. След това по-високо. «Мърфи». Видях, че помръдва, леко движение в отговор на моя въпрос. «Спокойно», казах аз. «Отпусни се. Не мърдай. Ще ти помогна». Много бавно, оглеждайки цялата стая, коленичих до нея. Оставих настрана пръчката и опипах гърлото й. Пулсът й беше тънък и леко ускорен. Кръвта беше твърде малко за сериозна рана, но въпреки това опипах рамото й. Успях да усетя подотината дори през плата на сакото. Хари прошепна тя. Ти ли си? Аз съм мърв, казах аз. Оставих пръчката и посегнах към телефона. Средното чекмедже на бюрото, в което се намираше Скорпионът, беше празно. Стой спокойно ще повикам линейка. Не мога да го повярвам. Копеле, и съска Мърфи и леко се завъртя към мен. Да ме накиснеш така, дръпнах към себе си телефона и набрах 911. Тихо, Мърфи. Отровена си. Трябва ти помощ. Телефонистката от 911 се обади веднага и записа името и адреса ми. Казах и да пратят линейка с всичко необходимо за случай на отравене, а тя ме помоли да остана на линията нямах време за това. Който беше причинил това на Мърфи, все още беше наоколо. Трябваше да я измъкна от тук и да намеря талисмана на Виктор, за да мога да го използвам срещу него, когато отида в къщата край езерото. Мърфи се размърда отново и усетих нещо твърдо и студено да штраква около китката ми. Погледнах надолу и примигнах. Мърфи беше стиснала здраво зъби, докато закачваше другата половина на белезниците на собствената си китка. Арестуван си, и скъка тя. Копеле такова. Чакай само да те пъхна в стаята за разпити. Никъде няма да ходиш. Погледнах я изумен. Мърв за Бога. Не знаеш какво правиш. Как не? каза тя. От устните й излезе някакво жалко подобие на обичайното й сумтене. Тя обърна глава с гримаса от болка и примигна към мен. Трябваше да говориш с мен тази сутрин. Пипнах те, Дрезден. Спря задъхано, за миг и продължи. Шибаняк. Упорита кучка. Замълчах за миг и поклатих глава. Трябва да те измъкна от тук, преди той да се върне, казах аз и се наведох над нея, опитвайки се да я взема в ръцете си. Точно в този миг Скорпионът се хвърли към мен от сенките под бюрото ми с рязко и изненадващо движение. Вече не беше боболечка, която мога да смачкам с пръст. Имаше размерите на едър териер, кафяв и лъскав, Движеше се с такава бързина, че едва го видях, когато нападна. Превъртях се настрани и забелязах проблясването на опашката му с острия шип, който едва не се заби в окото ми. По бузата ми потече нещо студено и влажно и кожата ми запламтя. Отрова. При инстинктивното си движение ритнах с крак жезъла и пръчката. Отчаяно се претърколих, за да ги хвана, но белезниците на Мърфи ме спряха рязко, и двамата изохкахме от болка, когато стоманата на гривните се вряза в кожите ни. Протегнах се към пръчката, напипах с пръста гладката и заоблена форма и в този миг скорпионът се нахвърли отново върху мен. Пръчката се изплъзна от пръстите ми и се изтърколи извън обсега ми. Нямах време да произнеса заклинание, но успях да измъкна средното чекмедже на бюрото и го изпречих между мен и Скорпиона. Чу се съскане и звук на строшени дъски. Шипът на скорпиона се заби в дъното на чекмеджето и заседна там. Щипката му разкъса анцуга и направи дубка в крака ми. Изревах от болка и захвърлих чекмеджето. Скорпионът с все още забита опашка излетя заедно с него и се строполи на купчина на пода на няколко крачки от мен. Няма да успееш, Дрезден, измърмори Мърфи несвързано. Вероятно беше толкова замаяна от отровата, че не можеше да схване какво става пипнах те. Престани да се съпротивляваш и започни да отговаряш на въпросите ми. Понякога, Мърфи, задъхвах се аз, постъпваш по-твърдо, отколкото е необходимо. Друг казвал ли ти е това? Наведох се над нея и пъхнах за копчаната си китка под ръката й и зад гърба, издърпвайки нейната собствена ръка. Бившият ми съпруг, изтена тя. Аз се напънах и двамата се изправихме и се запрепъвахме към вратата. Усещах кръвта, която се стичаше по крака ми, където скорпионът ме бе разкъсал. Какво става? Гласът на Мърфи звучеше оплашено и объркано. Хари, нищо не виждам. Под дяволите. Отровата й действаше. Отровата на обикновените кафяви скорпиони, които са доста разпространени у нас, не е много по-силна от пчелната. Но разбира се, пчелите нямат размерите на домашно куче. А и Мърфи беше доста дребничка ако в кръвта й бе проникнало по-голямо количество отрова, шансовете й бяха минимални. Тя се нуждаеше от медицинска помощ и то веднага. Ако ръцете ми бяха свободни, щях да грабна жезъла и пръчката и да започна битка. Но тъй както бях закопчан за Мърфи, шансовете ми не бяха големи. Дори ако успеех да отхвърля от мен това нещо, то можеше да оцели нея и това щеше да бъде краят ти. Нямах време да търся ключовете й, и да ги опитвам един по един в ключалките на белезниците. Всяка магия, която бих направил прибързано, за да разкъса белезниците, щеше да ме убие с летящите във всички посоки метални парчета. А за толкова кратко време не можех да измисля някакво заклинание за по-лесно освобождаване от тях. Под дяволите, татко, помислих си аз, много бих искал да беше живял по-дълго, за да ме научиш как да се освобождавам от белезници. Хари, повтори Мърфи със съвсем изтънял глас. Какво става? Нищо не виждам. Задържах дъха си и помъкнах Мърфи към вратата, без да й отговарям. Зад мен се разнесе яростно драскане и чупене. Погледнах назад през рамо. Шипът на Скорпиона беше все още здраво забит в чекмеджето, но той бързо трошеше дървото на трески с щипките и краката си. Поех въздух, обърнах се и се затътрих с Мърфи извън офиса и по коридора. В последния миг успях да затворя входната врата с шут. Мърфи едва се крепеше на собствените си крака, а разликата в ръста правеше движението ни още по-трудно. Едва успявах да я задържа права. Довлякох се до края на коридора и се изправих пред асансьора от ляво и вратата за стълбите от дясно. Спрях за пахтян за миг и се опитах да не позволя на звуците от трошене на дърво да повлияят на преценката ми. Мърфи се подпираше безмълвна на мен, и не можех да разбера дали въобще диша. Нямаше начин да я смъкна надолу по стълбите. Силите и на два ни нямаше да стигнат за такова нещо. Линейката щеше да пристигне след минути и ако не успеех да занеса Мърфи додолу, когато тя се появи, беше все едно да я оставя да умре на пода. Мразех асансьорите, но въпреки това натиснах копчето и зачаках. Светлините над вратата започнаха да отброяват до пет. На другия край на коридора трошенето спря и нещо се блъсна във вратата на офиса ми, разтърсвайки цялата и рамка. Камбаните на Ада, Хари, произнесох аз гласно и погледнах към светлините. Две. Последва пауза от около 10 века, преди да се появи следващата. Три. По-бързо изръмжах аз и натиснах нервно копчето още стотина пъти. Тогава се сетих за гривната с щитовете на лявата ми китка. Опитах се да се съсредоточа върху тях, но беше почти невъзможно, тъй като ръката ми беше извита назад, за да крепя Мърфи. Отпуснах я възможно най-внимателно на пода и се фокусирах върху гривната. Долната част на вратата на офиса ми избухна навън и кафявото лъскавото ловище на скорпиона се стрелна в коридора и се блъсна в стената. Беше станал още по-голям. Проклетото нещо растеше. Отскочи от стената с невероятна пъргавина насочи се към мен и се втурна по коридора с ужасна бързина, драскайки и стържейки с крака по пода. Нахвърли ми се с отворени челюсти и насочен шип. Съсредоточих цялата си воля върху защитния щит, който гривната ми помагаше да направя и поддържам, като се опитвах да съм готов с това преди Скорпионът да ме удари. Успях на косъм. Невидимият въздушен щит пресрещна Скорпиона на милиметри от тялото ми и го отхвърли назад. Той падна на гърба си и размята крайници, като увърша всичко около себе си. Зад мен асансьорът звънна и вратите му грациозно се разтвориха. Нямах никакво време за деликатности, грабнах Мърфи за китката и я хвърлих към дъното на кабината, скочих вътре след нея и натиснах копчето за партера. В коридора Скорпионът се изправи, откри ме отново със свръхестествена интелигентност и се хвърли към мен. Нямах време да разпъна щита отново и изкрещях от ужас. Вратите на асансьора се затвориха. Чу се силно тупване, когато скорпионът се блъсна в тях. Кабината тръгна надолу и аз се опитах да си поема дъх. Какво по дяволите беше това същество? Не беше някаква боболечка. Прекалено бързо и умно беше за това. Беше ми устроило засада, чакайки да оставя настрана страна оръжията си, за да ме нападне. Беше нещо съвсем различно, конструкция на нечия воля, проектирана да трупа енергия и да става все по-едро и силно, някакъв членестонок, вариант на чудовището Франкенштейн. Не беше живо, нещо като голем или робот, програмиран специално за мисията си. Виктор вероятно е съобразил къде може да се намира талисманът му и е изрекал заклинание той да напада всеки, който му се изпречи. Мърфи беше налетяла точно на него. Той продължаваше да расте, и да става все по-бърз, силен и опасен. Не беше достатъчно да измъкна Мърфи. Трябваше да открия начин да се справя с Скорпиона. Нямах такова желание. Но освен мен в зданието никой друг не можеше да го направи. Той криеше твърде много потенциални опасности. Ами ако продължи да расте, трябваше да го убия, преди да излезе от контрол. Светлините на таблото в кабината продължаваха да пълзят надолу. Четири, три, после две. И в този момент асансьорът се разтърси и спря. Светлините примигнаха и угаснаха. По дяволите, извиках аз, точно сега ли трябваше? Не сега. Асансьорите очевидно ме мразят. Започнах да натискам копчетата, но от това нищо не последва и след миг зад тях избухна облак дим и те също угаснаха. Аварийната лампичка светна за миг, но след това се чу как жичката изгоря и тя угасна. Мърфи, и аз останахме в пълен мрак. Отгоре, извън шахтата на асансьора, долитаха звуци на разкъсан метал. Погледнах към невидимия в мрака таван на кабината. Не може да бъде. След това се чу силно тупане и нещо с размерите на малка горила се строполи върху покрива на кабината. След миг тишина започна оглушително раздиране на метала над нас. Кажи ми, че се шегуваш, извиках аз. Но скорпионът не се шегуваше. Той разрушаваше покрива, изтръгвайки болтове и скоби с яростно ръмжене. В тъмнината върху нас се посипаха прах и стърготини. Бяхме затворени в тази котия като сърдини в консерва и чакахме да бъдем разкъсани и изядени. Бях сигурен, че ако съществото ме ожили отново, този път отровата ще бъде достатъчна, за да ме умъртви, преди да намеря изход. Мисли, хари, изкрещях си аз. Мисли, мисли, мисли. Бях заклещен в блокирания асансьор, закопчан с белезници към изпадналата в безсъзнание приятелка, която умираше от отровата. А през това време някакъв омагьосан скорпион с размерите на пежо или ситроен се опитваше да разтвори кабината и да ме разкъса. Жезълът и пръчката не бяха в мен, останалите джаджи, които бях взел със себе си за варсити, бяха изтощени и безполезни а предпазният щит на гривните можеше само да отложи неизбежното. От покрива на кабината бе обелена дълга метална лента и през нея проникна малко светлина. Погледнах нагоре, видях в процепа корема на Скорпиона и той впи челюсти в него да го разшири. Трябваше да го смачкам още докато беше боболечка. Трябваше да си събуя обувката и да го сплескам още там, на бюрото ми. Сърцето ми подскочи в гърлото когато той пъхна опипващо едната си щипка почти до средата на кабината и продължи да разширява дупката. Стиснах зъби и се опитах да си представя всеки грам сила, която ми беше останала. Можех да насоча бурята срещу него, но тя ще разтопи метала над нас и той ще ни обсипе с дъжд от горещи капки и ще ни убие, а кабината ще стане толкова гореща, че няма да можем да оцелеем. Но нямаше да се оставя на това създание. Може би ако успеех да го хвана, когато скочи, щях да намаля до минимум разрушенията, които той ще причини около нас. Проблемът беше, че не съм много добър в призоваването на духове. Притежавах голяма бързина и сила, но твърде малко точност. Точно за това ми служеха жезълът и стрелящата пръчка. Те бяха предназначени да фокусират силата ми и да я насочат прецизно в определена точка. Без тях бях като самоубиец, препасал дозина гранати на пояса си, готов да дръпне взривателя. И тогава се сетих. До сега бях мислил в грешна посока. Отвърнах поглед от тавана на кабината, насочих го към пода и притиснах длани в него. Нещо запада по главата и раменете изкърцането и късането се засилиха. Събрах цялата си сила и я съсредоточих в дланите си. Под кабината на асансьора имаше въздушно пространство асансьорната шахта, и точно този въздух исках да впрегна въздух, а не огън. Заклинанието беше съвсем просто и го бях изричал стотици пъти. Си казах аз. Нещо подобно, когато повиквах жезала си. Само, че малко по-голямо. Венто сервитас, извиках аз, впрягайки в заклинанието всичката си сила, всичкия си яд и страх. Вятърът се напрегна под нас като солидна въздушна колона, подхвана кабината, и я запрати нагоре в мрака на шахтата. Спирачките изкърцаха и разпръснаха искри и се счупиха на парчета, които изпопадаха на пода до мен през дупката, пробита от скорпиона. Ускорението ме притисна към дъното на кабината. С продължително и ускоряващо се свистене, тя се остреми нагоре по шахтата. Не бях предвидил, че ще се натрупа толкова голямо въздушно налягане и се молех то да не убие и нас двамата смърфи. Асансьорът се ускоряваше все повече и повече и усетих, че кожата на лицето ми увисва надолу. Зданието, в което се намираше офисът ми, беше 12-етажно. Ние полетяхме от втория, и ако приемем, че всеки етаж е висок 3 метра. До покрива оставаха още цели 30. За около 12 от ускорените удари на сърцето ми кабината профуча през последните ограничители и се заби в тавана на шахтата с силата на тежък чук стоварен от някой як мъжага на панаир. Ударът разплеска скорпиона в серия от хрущене и чупене на отделните мухитинови плочи, докато го превърна накрая в безформено кафяво петно. Безцветна ектоплазма се разлява всички посоки из шахтата и кабината. В същия миг, инерцията на вертикалното движение ни подхвърли нагоре с Мърфи. Опитах се да я прикрия с тялото си, като застана между нея и тавана, но гърбът ми се тресна толкова силно в него, че видях звезди. След това паднахме тромаво обратно на пода и мърфи и стена. Когато аз се приземих върху нея, изумен, останах да лежа така за миг. Скорпионът беше мъртъв. Успях да го смачкам между кабината и покрива на шахтата, но двамата с мърфи бяхме мокри до кости от неговите течности. Въпреки всичко успях да спася живота и на двамата от неговите смъртоносни щипки. Кабината изкърца, разтресе се и се плъзна обратно надолу по шахтата, Лишена от опората на мощната, но краткотрайна въздушна струя, която я беше издигнала догоре. Падахме обратно надолу и аз имах чувството, че едва ли ще ни бъде по-забавно, отколкото на Скорпиона преди малко. Сега беше време за гривната и не загубих нито миг да изправя Мърфи до мен и да изградя щита около нас. Разполагах само с няколко секунди да се съсредоточа. Не биваше сферата, която ни заобикаляше, да е прекалено твърда или прекалено здрава защото ние щяхме да се блъснем в нея по същия начин, както и кабината, когато се удари долу. Трябваше малко да подаде, да притежава известна еластичност, за да може да поеме огромната сила при удара. Беше съвсем тъмно и нямаше време за губене. С Мърфи се изправихме в центъра на кабината и аз създадох щита около нас и направих тънките защитни пластове от хлабаво свързани молекули, които да поемат равномерно силата на удара върху нас се създаде известно налягане, сякаш изведнъж бяхме попаднали в средата на купчина стиропорови палети. Падахме надолу с все по-голяма бързина и усещах, че дъното на шахтата приближава застрашително. Разнесе се оглушителен трясък и аз се опитах да се задържа в центъра на щита с всички сили. Когато отворих очи, седях на пода на полуразрушената кабина и притисках отпуснатото тяло на Мърфи до себе си. Вратата на асансьора извъня жално и провлечено, а после се отвори. С екипировката си за спешна помощ, в ръце, няколко пара медици зяпнаха към асансьора, към мен и към мърфи и челюстите им увиснаха до коленете. Навсякъде се стелеше гъст прах. Бях жив. Примигах изненадано. Жив бях. Огледах тялото си, ръцете и краката, и те си бяха на мястото. Извих глава назад и избухнах във виещ смях, шумен израз на първична радост какво ще кажеш за това, Виктор Сянката, крещях аз. Ха-ха, пробвай пак, шибан убиец. Ще забия жезала си в гърлото ти. Все още се превивах от смях, когато парамедиците помогнаха на мен и Мърфи да стигнем до линейката. Те бяха твърде шашнати, за да задават въпроси. Видях, че двама от тях си разменят погледи и си дават знак, че при първа възможност трябва да ми дадат нещо успокоително. Аз съм шампионът виех аз, все още изпълнен с адреналин, с размерите на река Колорадо. Вдигнах нагоре и умрук и едва сега забелязах, без много да ме е грижа, че сребърната ми гривна с щитовете е почерняла и изкривена до пълна безполезност от мощните енергии, които бях прекарал през нея. Аз съм мъжът Сянко. По-добре пъхни главата си между краката и се целуни. Парамедиците ме подкрепеха от двете страни под дъжда. Мокрите струйки се стичаха по лицето, и ме отрезвиха по-бързо, отколкото всичко друго на света. Внезапно осъзнах, че китката ми все още е закопчана с белезници, и освен това не притежавах талисмана на Виктор, с който бих могъл да обърна силата му срещу него. Той беше все още на свобода, там, в своята къща край езерото, и притежаваше кичур от косата ми. Все още планираше как да изтръгне сърцето от гърдите ми, щом бурята му придаде необходимата сила. Бях жив. Мърфи също, но ликуването ми беше преждевременно. Нямаше какво да празнувам. Все още. Вдигнах лице към небето. Грамотевиците ръмжаха все по-близо и по-близо. Някъде над нас танцуваха светкавици и хвърляха светлини и призрачни сенки през облаците. Бурята беше дошла. Глава 23. Около мен започнаха да трополят едри, тлъсти капки, каквито може да се видят само пролетно време въпреки дъжда въздухът остана тежък и топъл. Трябваше да мисля бързо, да използвам мозъка си, да действам хладнокръвно и светкавично. Белезниците на Мърфи все още свързваха китките ни. И двамата бяхме покрити с прах, полепнал по миризливата безцветна слус на ектоплазмата, създадена кой знае от какво в резултат на заклинанието срещу мен. Тази слус нямаше да изтрае дълго, тя просто щеше да се разсее и да изчезне във въздуха, връщайки се там, откъдето е дошла. За момента беше просто неприятна и досадна. Но все пак, дали не можех да я използвам? Моите ръце бяха прекалено едри, но Мърфи, въпреки мазолите от тренировките по стрелба и бойни изкуства, имаше нежни, дамски длани. Ако беше в съзнание и разбереше какво си мисля, сигурно щеше да ми прасне един в носа и да ме нарече сексистка свиня. Единият от парамедиците бърбореше нещо в микрофона си, а другият беше от другата страна на Мърфи, поддържайки я заедно с мен. Това беше единственият ми шанс. Наведох се над дребното тяло на Мърфи и се опитах да скрия това, което правя, с полите на черния си шлифер. Стиснах здраво ръката й и свих отпуснатите й тънки пръстчета, опитвайки се да прокарам гривната на белезниците през тях. Одрах и леко кожата, което изтръгна от нея едно стенание. Но в мига, в който парамедикът и аз я поставихме да седне на земята зад линейката, успях да измъкна гривната от нейната ръка. Другият парамедик изтича до вратата и я отвори, след което се вмъкна в линейката и започна да търси нещо. Чух приближаващите се от всички посоки сирени на полицейските коли и на пожарните. Около мен нещата винаги се осложняват. Тя е отровена, казах аз на парамедика. Раната е на дясната й ръка или на рамото. Голяма доза отрова от кафя в скорпион сигурно имате под ръка някаква противоотрова. Трябва да и се сложи турникет и... Приятел, каза парамедикът с досада. Знам си работата. Какво по дяволите стана тук? Не питай, отговорих аз и погледнах към зданието. Дъждът постепенно се усилваше. Закъснях ли? Ще успея ли да стигна жив до къщата край езерото? Вие кървите, каза парамедикът, без да откъсва поглед от Мърфи. Погледнах надолу към крака си и болката ме захапа отново. Щом видях раната и си спомних за нея. Челюстта на скорпиона здраво ме беше одрала. Крачулът ми беше раздран на протежение поне 15 сантиметра, а раната на крака ми беше също толкова дълга и болеше много. Седнете, каза парамедикът, ще ви превържа за миг. Той се наведе и смръщи лице. Каква е тази миризлива слуз по вас? Изтърси дъждовните капки от косата си. И я пригладих назад. Другият парамедик се върна с кислородна бутилка и носилка и те двамата се заеха с Мърфи. Лицето й беше бледо в някои участъци и зачервено в други. Беше отпусната като намокрена банкнота, но на моменти мускулите й се свиваха болезнено, след което отново се отпускаха. Мое беше вината за това, което се случи с Мърфи. Аз реших да скрия от нея информацията, която знаех. И това я накара да предприеме действия и да претърси офиса ми. Ако бях малко по-откровен, може би нямаше да лежи сега тук почти мъртва. Не исках отново да я оставя. Не исках пак да я обърна гръб и да я изоставя самичка. Но го направих. Преди да пристигнат подкрепленията, преди полицаите да започнат да задават въпроси и парамедиците да се оглеждат наоколо и да дадат описанието ми на ченгетата, аз се завъртях на пръсти и се отдалечих. Мразех се за това. Мразех се, че напуснах мястото, преди да разбера дали Мърфи ще оживее от охапването на Скорпиона. Яд ме беше, че апартаментът и офисът ми бяха разрушени, натрошени на парчета от демони и гигантски членестоноги, но и от моите несръчни действия. Мразех гледката, която се изправяше пред мен, когато затворех очи и виждах разкъсаните тела на Дженифър Стантън, Томи Том и Линда Рандал. Мразех болезненото присвиване на стомаха, когато си представях собственото си тяло, обезобразено от същите тези сили. Но най-много мразех виновника за всичко това. Виктор Селс, който се канеше да ме убие, щом бурята набере сила. След пет минути вече можеше да съм мъртъв. Не, не можех. Възбуден от сериозността на проблема, вдигнах поглед към облаците. Бурята беше дошла от запад и едва сега покриваше града. Не се движеше бързо, тя се търкаляше тромаво и можеше да блъска със светкавиците си района в продължение на часове. Къщата на Селс беше на изток, до бреговете на езерото Мичиган, може би на 50-60 км птичи полет от тук. Ако имах кола, ако бях достатъчно бърз, можех да стигна до къщата при езерото преди бурята и да се изправя лице в лице с Виктор Селс жезълът и пръчката ги нямаше, изпуснати при атаката на Скорпиона. Бих могъл да ги повикам от офиса си с помощта на вятъра, но както бях изчерпан, можех, без да искам, да се боря и стената. Не ми се искаше да бъда разплескан от стотици килограми падащи тухли, повикани от протегнатата ми ръка с силата на магията и на моя гняв. Гривната ми щит също беше изразходвана, изгоряла при опита да противостои на невероятната сила на падащия асансьор. Пентаграмът от майка ми все още висеше, окачен на врата ми. Този талисман символизираше порядъка, контролираните параметри на силата, които бяха същността на бялата магия. Все още имах предимството на дългите години обучение, на опита, придобит в сериозни схватки. Все още притежавах и вярата. Но това беше всичко. Бях изтощен, претрепан, уморен, ранен и вече бях извадил от шапката си повече маги, отколкото някои други магиосници използват за цяла седмица. Бях докаран до ръба както в мистичен, така и в чисто физически смисъл, но това вече нямаше никакво значение. Болката в крака не ме правеше по-слаб, не ме обезкуражаваше, не ме разсейваше. Истински огън подхранваше мислите и концентрацията ми, гореше още по-чисто и ярко, закаляваше гнева, и омразата ми в остра и здрава стомана. Усещах го как гори и хвърлих в него и болката, за да подхранва неугасимата ми ярост. Виктор Сянката щеше да плати за всичко, което е причинил на тези хора, на мен, на приятелите ми. Проклет да бъде, но аз нямаше да се откажа, преди да го пипна и да му покажа какво може един истински магиосник. Не ми отне много време да се домъкна до маканали. Нахлух през вратата като буря от дълги крака. Дъжд, вятър развят шлифер и гневни очи. Беше препълнено, 13-те стола около бара бяха заети, хора бяха насядали около 13-те маси и мнозина се облягаха по 13-те колони. Във въздуха се стелеха облаци, дим от лолите, лениво разбърквани от въртящите се перки на вентилаторите. Беше мрачно, осветено само от свещите, горящи по масите и в свещниците на стените – и от слабата светлина на бурята, която проникваше през прозорците. Всичките шахматни дъски на маканали бяха по масите, но имах чувството, че тези, които играеха или наблюдаваха партиите, по-скоро се опитваха да отвлекат вниманието си от нещо, което ги смущаваше. Когато отворих вратата и заслизах по стълбите, мокър от дъжда и с кръв, стичаща се по крака ми, всички се вторачиха в мен. Помещението отихна. В него се бяха събрали неудачниците от магическата общност. Съмнителни типове, без вроден талант, мотивация и сила, за да бъдат истински магиосници. Надарени хора с ясно съзнание, какво притежават, но които се опитват да го използват колкото може по-малко. Дилетанти, билкари, холистични лечители, кухненски вещици, объркани младежи, Току-що разбрали какви способности притежават, но не знаят какво да правят с тях. Стари мъже и жени, млади хора, равнодушни, развълнувани или оплашени лица всички бяха тук. Познавах ги по физиономия, но не и по име. Огледах присъстващите. Всеки един от тях сведе поглед, но аз нямах нужда от повече, за да разбера какво става. Слуховете си имат своите пътища за разпространение сред практикуващите магията. Беше се разчуло аз бях белязан и всички знаеха това. Когато назрее конфликт между двама магиосници, бял и черен, те всички идват тук, за да търсят закрилата, която им предлага обежището на маканали със своите сводове и защитни комбинации от маси и колони. Щяха да се крият тук, докато бурята премине. За мен обаче то не предлагаше сигурност. Маканали не можеше да ме спаси от точно насоченото заклинание. Маканали беше като чадър, а не бункер, тук не можех да се окрия от това, което Виктор искаше да ми причини, освен ако не избягам чак в небивалото, но в известен смисъл за мен там беше дори по-опасно, отколкото при Мак. Останах за миг заобиколен от общото мълчание, но не казах нищо. Тези хора ми бяха сътрудници, дори приятели, но не можех да поискам от тях да застанат зад мен. Каквито и да бяха претенциите на Виктор, той имаше мощта на истински магиосник и можеше да размаже всеки един от тях под бутуша си като хлебарка. Те не бяха подготвени да се справят с такива неща. Мак, казах аз накрая. Гласът ми разчупи мълчанието като чук върху стъкло. Имам нужда от колата ти за малко. От момента в който влязох, Мак не беше спрял да търка плота с кърпа. Едрата му фигура бе облечена в бяла риза и черни бричове. Не спря и когато настъпи общото мълчание. Даже не спря, когато бръкна в джоба си, и ми подхвърли ключовете с една ръка. Аз ги хванах във въздуха и му казах, благодаря, Мак. Аха, каза той. След това погледна към мен и премести погледа си зад мен. Разбрах предупреждението му и се обърнах. Отвън проблесна светкавица. Силуетът на Морган се очерта на фона на вратата на върха на стълбите като черна фигура на фона на сивото небе. Той слезе по стълбите към мен и грамотевиците последваха стъпките му дъждът не беше променил с нищо вида на гъстата му сиво кафява коса. Под тъмната му наметка можех да видя очертанията на меча, който носеше. Мускулестата му възлеста ръка почиваше на ръкохватката. Хари Дрезден, каза той, разбрах всичко. Да се използва мощта на бурята за убиването на всички тези хора е ненормално опасно, но ти си от онези амбициозни луди, които биха го направили. Той стисна здраво квадратната си челюст. Седни, каза той, и посочи една маса. Хората, насядали около нея, бързо се отдръпнаха. И двамата ще стоим тук, за да съм сигурен, че няма да използваш и тази буря, за да убиеш още някого. Ще ти попреча да изпълниш някой от твоите подли трикове, преди съветът да реши съдбата ти. Сивите му очи блестяха решително и убедено. Погледнах го. Преглътнах яда си, думите, които исках да изкръщя в лицето му, заклинанието, с което можех да го изхвърля от пътя си. И отговорих внимателно. Морган, знам кой е убиецът. И той се е насочил сега към мен. Ако не го пресрещна и не го спра, с мен е свършено. Погледът му се втвърди и в него проблеснаха фанатични пламъчета. Произнесе думата като две едносрични експлозии. Седни. Ръката му издърпа част от меча от ножницата. Отпуснах рамене, обърнах се към масата, облегнах се за малко на облегалката на стола, за да облегча болката в ранения си крак, и издърпах стола изпод масата. След това го стиснах здраво, завъртях го в полукръг, за да набере инерция, и го запокитих в корема на пазителя. Морган се опита да се отдръпне, но аз изненадах и ударът срещна целта си, твърд и тежък, с цялото тегло на самоцелните груби столове на мак. В истинския живот столовете не се чупят, когато ударите някого, както сме свикнали да го виждаме във филмите. Страда този, когато са ударили със стола. Морган рухна напред и се подпря с ръка и коляно. Не чаках да се съвземе. Когато столът отскочи от ребрата му, използвах инерцията да го завъртя високо в обратната посока и го стоварих с всичка сила върху гърба му. Ударът го простря на пода и той остана там неподвижен. Седнах на стола до масата и огледах залата. Всички бяха пребледнели. Те знаеха кой е Морган и в какви отношения беше с мен. Знаеха за съвета и за деликатното ми положение. Съзнаваха чудесно, че току-що бях нападнал законен представител на съвета в момент, когато той изпълняваше задълженията си. Това беше последният камък върху моя гроб. Нямаше начин да убедя съвета, че не съм измамник, който бяга от справедливостта. Да върви по дяволите, казах аз. Нямам време да се занимавам с него. Мак излезе иззад бара и се приближи не особено бързо, но не и с обичайния равнодушен ход. Коленичи до Морган опипа пулса на врата му, след това повдигна един от клепачите му и се взря в окото. Погледна накриво към мен и каза равнодушно. Жив е, кимнах с облегчение. Какъвто и задник да беше Морган, намеренията му бяха чисти. Всъщност и двамата с него преследвахме еднаква цел. Той просто не го съзнаваше и аз нямах никакво намерение да го убивам. Трябваше да призная все пак, че изразът на шок и изненада, който се появи на арогантното му лице, когато го халосах с стола, си заслужаваше да бъде запомнен. Мак се спря и взе ключовете от пода, където ги бях изпуснал, когато замахнах с стола. Въобще не бях забелязал това. Той ми ги подаде и каза, съветът ще бъде бесен. Това е моя грижа. Той кимна. Късмет, Хари. Подаде ми ръката си и аз я стиснах. Залата беше съвсем притихнала. Погледите, отправени към мен, бяха оплашени и загрижени. Взех ключовете и излязох от осветеното убежище на мак навън в бурята. Всички мостове зад мен бяха разрушени. Глава 24. Подкарах с такава скорост, сякаш животът ми зависеше от това. Колата на мак беше чисто бял транс, ам от 1989 година, с голям 8-цилиндров двигател. Максималното показание на скоростомера е 210 км час, но на места надвишавах и тази стойност. Дъждът беше направил пътя опасен при скоростта, с която се движех, но имах достатъчно причини да карам така. Все още бях завладян от острата ярост – която ме беше обхванала заради разрушенията в офиса ми и срещата с Морган. Поради наближаващите облаци и свечеряването, небето ставаше все по-тъмно. Светлината беше странно зеленикава, извън града листата на дърветата изглеждаха прекалено остро очертани, а жълтата лента на пътя твърде неясна. Повечето коли караха спуснати фарове и край пътните лампи се стрелкаха покрай мен, докато в очах по магистралата. За щастие, Движението в неделната вечер не беше много оживено. Всяка друга делнична вечер бих се претрепал при тази скорост. Изглеждаше също, че съм оцелил смяната на пътните патрули, защото никой не се опита да ме спре. Опитах се да хвана по радиото метеорологичната станция. Както бурята, така и моята възбуда причиняваха много пръщене в колонките, но не можах да разбера нищо за бурята. Надявах се само, че ще стигна до езерото провидан преди нея. Надбягах я. Когато подминах ограничителния знак за езерото, дъждовната завеса се разтвори за мен, за да мога да завия по крайбрежния път, който водеше към къщата на Селс, Натиснах спирачките и колата поднесе. Но с неочаквано за мен спокойствие и хладнокръвие успях да я овладея на време и да я насоча в правилната посока. Поех по алеята на Селс, водеща към мочурливия полуостров, вдаден в езерото Провиданс. Автомобилът спря, разхвърляйки чакъла, и изрева с мощния си мотор, преди да се изкашля и да отихне. Почти за секунда и половина се почувствах като частния детектив Магнус от едноименния телевизионен сериал от 80-те. Като оставим на страна синята костенурка, аз си падам по спортните коли. Тази поне удържа достатъчно дълго, за да ме докара до къщата на Селс. Благодаря ти, Мак! Изръмжах аз и излязох от колата. Чакалистата алея, която водеше към къщата, беше потънала във вода от последните бури. Болката в крака не ми позволяваше да се движа достатъчно бързо, но поех по алеята с големи крачки и бързо скъсих разстоянието до къщата. Бурята се задаваше над мен, търкаляйки се над тезерото към брега му. Виждах дъждовните завеси, осветени от избледняващата светлина, да се спускат над водата. Надпреварвах се с бурята към къщата и междувременно се опитвах да мобилизирам всички остатъци от сила, с които разполагах, настройвах се до най-висока степен и наострях сетивата си за максимална чувствителност. Спрях за пахтян на 20 на метра от къщата и затворих очи. Възможно е да има магически капани, разхвърлени наоколо, духовни или скрити пазачи, невидими за окото. Може да са чакащи заклинания и иллюзии, които да предпазват Виктор Селс от всеки нежелан посетител. Трябваше да успея да ги видя и се нуждаех от всеки къс информация, която можех да получа. Затова отворих третото си око. Как да обясня какво може да види един магиосник? То не подлежи на описание. Да опишеш нещо означава да го определиш, да му очертаеш границите и да го заобиколиш с пътеки за разбирането му. Магиосниците притежават погледа, откакто свят светува и все още не могат да си обяснят по какъв начин той постига това, което вижда. Единственото нещо, което можех да кажа, беше, че имах чувството, че плътен воал се повдигна и очите ми се отвориха отново. И не само очите, а всичките ми сетива. Внезапно започнах да усещам миризмите на тиня и риба, заобикалящи езерото, на дърветата около къщата, свежия полах на наближаващия дъжд и вятъра, носещ миризма на дим. Погледнах към дърветата. Виждах ги не само в първата им зелена пролетна премяна, но и в пълния им летен разцвет, във великолепните и месенни багри и в тъжното оголено отчаяние на зимата. Всичко едновременно. Виждах къщата и всяка нейна част в различната си собствена същност, градите, като част от спектралните дървета, прозорците, като пристигнали от далечни пясъчни брегове. Можех да доловя лятната жега, и зимния мраз в ветровете, които нахлуваха от езерото. Аз видях къщата, обвита в призрачни огньове, и разбирах, че те принадлежат към някакво възможно бъдеще, и че огънят е един от многобройните пътища, по които събитията могат да се развият в следващите часове. Самата къща беше място на сила. Тъмни чувства, алчност, поход, омраза, съвсем видими, като плесен и слуз, я покриваха изцяло, подобно на мъх от който надничаха зложелателни погледи. Привидения и неспокойни духове се въртяха около нея, привлечени от усещането за страх, отчаяние и гняв, което висеше върху нея, безформени сенки, обитаващи подобни места, като плъхове в житен хамбар. Другото нещо, което видях над къщата, беше един ухилен, празен череп. Черепи имаше навсякъде, където и да погледнех, мълчаливи и неподвижни, ослепително бели, толкова реални, като че ли някакъв фетишист ги бе подредил в очакване на странен празник. Смърт. Смъртта лежеше в бъдещето на къщата, осезаема, солидна и неизбежна. Може би моята. Потреперих и отхвърлих това усещане. Независимо колко силна бе гледката и колко мощна изглежда картината, разкрита от погледа, бъдещето винаги е променливо, винаги нещо в него може да се измени. Никой не трябваше да умре тази нощ. Никой не трябваше да свърши така нито те, нито аз. Докато наблюдавах тъмната къща, пропита с воняща лъст и страх, с цялата ужасна омраза, които третото око ми показа, подобно на одрана човешка кожа, наметната на раменете на красиво момиче с великолепна коса, сладострастни устни, хлътнали очи и гнили зъби. Все повече ме обземаше някакво тревожно чувство. Тя ме отвращаваше и плашеше. Едновременно с това нещо неуловимо, което не можех да назова, ме привличаше. Даваше ми знак. Тук имаше сила, подобна на тази, която преди време бях отхвърлил. Бях се отрекал от единственото семейство, което познавах, само за да се освободя от точно такава сила. Това беше сила, с която можех да се протегна и да променя света по своя воля, да го подчиня и оформя по своя желание, да пренебрегна дребнавите изисквания на закона и на цивилизацията и да наложа непознат до сега ред, който гарантира сигурността, положението и бъдещето ми. И каква беше наградата, че се отказах от подобна сила, подозрение и недоволство от същите магиосници, които исках да подкрепя и да предпазя осъждане от Белия съвет, на чието закони се бях подчинил, когато светът беше паднал в краката ми. Можех да убия сянката още сега, преди да е разбрал, че съм тук. Можех да призова ярост и огън върху къщата, да убия всички, и от нея нямаше да остане и камък върху камъка. Можех да се протегна и да хвана мрачната енергия, която той беше съсредоточил тук, да я подчиня и да я използвам за каквото си искам. А пък последиците можеха да вървят по дяволите. Защо да не го убия още сега? Виолетовата светлина, която моят поглед разкриваше, пулсираше и играеше зад прозорците. Силата се натрупваше и придобиваше форма сянката беше вътре и събираше всичките си сили, готвейки се да изстреля заклинанието, което трябваше да ме убие. Защо трябваше да го оставя жив? Стиснах яростно и умруци и усетих въздуха да пръщи от напрежение, докато аз се готвех да разруша къщата край езерото и Виктор, заедно с жалките му съучастници. Силата ми беше толкова голяма, че можех да предизвикам самия бял съвет и неговите белобради стари глупаци, лишени от всякакво въображение – предвидливост и визия. Съветът и неговият жалък, Купой Морган, нямаха представа за истинския обхват на моята сила. Енергията, която беше на мое разположение, закалена от яростта ми, беше готова да удари и превърне в пепел всичко, от което се страхувах и мразех. Сребърният пентаграм, който беше на майка ми, изгори следено до косване гърдите ми. Почувствах внезапна тежест, която преряза дъха ми. Наведох се напред и вдигнах ръка. И умруците ми бяха толкова здраво стиснати, че изпитах болка при опита си да ги разтворя. Ръката ми потрепери и отново започна да пада надолу. Тогава се случи нещо странно. Една друга ръка хвана моята. Беше тънка, с дълги и деликатни пръсти. Женска ръка хвана нежно моята и я повдигна, като ръката на малко дете, докато успях накрая да стисна здраво пентаграма на майка си. Държах го в ръката си и усещах ледената му сила подредената и рационална геометрия. Петолъчната звезда, вписана в окръжността, беше древният символ на бялата магия, единственият спомен от майка ми. Неговата сила ми даде шанс, време да се замисля и да избистря мислите си. Поех дълбоко въздух и се опитах да видя нещата отвъд, яроста, омразата и жаждата за отмъщение и разплата, които горяха в мен. Това не бяха целите на магията. Магията не служи за такива неща, тя произлиза от самия живот, от взаимодействието между природата и стихиите, от енергията на всички живи същества и особено от енергията на хората. Магията, която извършва даден човек, показва каква е неговата личност и какво таи дълбоко в себе си. Няма по-точен показател за човешкия характер от начина по който той използва своята сила и мощ. Аз не съм убиец, не съм като Виктор Селс. Аз съм Хари Блекстоун, Копърфилд, Дрезден аз съм магиосник. А магиосниците контролират своята мощ. Те не я използват, за да убиват хора. Тя им служи, за да откриват, да предпазват, да поправят, да помагат. Не за да разрушават. Гневът ми внезапно се изпари. Изгарящата ме омраза си остана. Но разумът ми беше достатъчно бистър, за да се замисля отново. Острата болка в крака ми се притъпи и аз потреперих от първите дъждовни капки, довени от вятъра. Не разполагах нито с жезела, нито с пръчката. Всички джаджи, които носех със себе си, бяха или изгорели, или безполезни. Всичко, което притежавах, беше вътре в мен. Погледнах нагоре и внезапно се почувствах малък и самотен. Край мен нямаше никого. Никоя ръка не докосваше моята. Никой не ме подкрепеше. За миг долових полах от парфюм, познат и любим. След миг той изчезна. И единственият, на когото можех да разчитам, Бях самият аз. Въздъхнах. Е, добре, Хари, казах си аз. Това трябва да е достатъчно. И така, запътих се през призрачния пейзаж, отрупан с черепи към зъбите на бурята и към късата, изпълнена с злокобна сила, която пулсираше в нея с дива и неокрутима мистична мощ. Тръгнах напред, за да се изправя лице в лице с моя смъртен враг, който имаше всички предимства, беше подготвен и желаеше да ме убие. Заобиколен от собствената си разрушителна мощ, докато аз бях въоръжен единствено с моите умения, съобразителност и опит. Е, кажете, нямам ли най-страхотната работа на света, глава 25, това, което третото ми оковидя в къщата на Виктор, ще остане завинаги в паметта ми? Беше някакво извращение. На пръв поглед нищо особено, поне физически. Но в по-дълбок план беше гнусно и разкапано. Пропито с негативна енергия, гняв, гордост и поход. Особено с поход, страст към богатство и сила, по-скоро, отколкото към плътски наслади. По стените, водосточните тръби, верандата и по первазите на прозорците се криеха призрачни духове, които не бяха много реални, а по-скоро потвърждаваха негативната енергия на мястото, следи, останали след заклинанията на Виктор. Допусках, че са много. Той не ми оставяше впечатлението на магиосник, който владее напълно заклинанията си. Искатерих, с препъване, стълбите пред входа. Погледът ми не ми изпращаше предупреждение за скрити аларми и заложени магиоснически капани. Може би надценявах Виктор Сянката. Той притежаваше цялата мощ на истински магиосник, но му липсваше образованието. Мускули без мозък. Това беше Виктор Сянката. Трябваше да го имам предвид. Натиснах дръжката на входната врата, за всеки случай, да проверя. Не беше заключена. Примигнах. Не поставих под въпрос късмета си или самоувереността на Виктор да остави вратата незаключена. Поех дъх, мобилизирах останалата си воля и влязох в къщата. Нямам спомен как беше мебелирана и декорирана отвътре. Помня само това, което погледът ми показваше. Всичко беше както и отвън, но по-концентрирано и по-нездравословно. Навсякъде висяха неща, същества с бляскави очи и гладно изражение. Някои приличаха на влечуги, други повече на плъхове или насекоми. Но всички бяха неприятни, враждебни и се скриваха веднага, щом се появях, сякаш аурата от енергия, която носех, ги беше докоснала. Издаваха някакви звуци, които ушите ми не бяха чували, но погледът допълваше всички сетива. От вратата започваше дълъг мрачен коридор, покрит целият със същите неща. Докато напредвах бавно и внимателно, те използяваха, отсеждаха се, и се просмукваха в страни от пътя ми. Тъмната пурпурна светлина на магията, която бях видял отвън, беше пред мен и ставаше все по-ярка. Чуваше се някаква музика и аз разпознах същото парче, което свиреше на стереоредбата в апартамента на Томи Том в Медисън, когато Мърфи ме повика там в четвъртък. Бавна, чувствена музика с равномерен ритъм. Затворих очи за миг и се заслушах. Чух и други звуци. Тих шепот, който се повтаряше непрекъснато като подготовка за заклинание, готово да бъде изречено всеки миг. Това сигурно беше Виктор. Различих също мека женска въздишка на удоволствие. Дали не бяха семейство Бекиц, можех само да предполагам. А в разтърсването, което усетих през подметките си, чух приближаването на грамотевиците над езерото. В тихия пеещ глас се появи нотка на порочно, злорадо задоволство и той продължи заклинанието. Събрах цялата си енергия, заобиколих ъгъла на коридора и влязох в просторна стая, която се издигаше без прекъсване по цялата височина на къщата, десетки метри свободно пространство. Помещението отдолу беше дневната. Вита стълба водеше нагоре към нещо, което вероятно беше кухня с трапезария и се свързваше на едно ниво с платформата на балкона. Вероятно от нея се излизаше на повдигнатата тераса от задната страна на къщата. В голямата стая нямаше никого. Пеенето и въздишките идваха от горната платформа. Стереоредбата беше очевидно разположена отдолу, и музиката се лееше от тон колоните, които излъчваха огнени картини и подхранваха с нея десетки подпухнали отвратителни създания. Можех ясно да видя как музиката се свърза с някаква бледа виолетова мъгла, спускаща се отгоре в ритъм с светлините, които пулсираха на платформата. Това беше някакво сложно ритуално заклинание, състоящо се от много елементи. Всичките контролирани от главния магиосник Виктор. Остроумно. Вероятно го беше постигнал след много опити и грешки. Хвърлих поглед към платформата и прекусих стаята, като се държах колкото може по-далече от уредбата. Шмугнах се безшумно под платформата и десетки нематериални същества се разбягаха настрани от мен. Навън шумът от дъжда доби постоянен ритъм, удрейки по дървената платформа и по прозорците. Краймен мен беше пълно с складирани котии пластмасови, дървени и картонени. Отворих най-близката и видях в нея стотици стъклени флакони, пълни с течния наркотик трето око. Под моя поглед сега течността изглеждаше различно, по-гъста и мътна. Съдържанието на всеки флакон вещаеше нещастие. В течността плуваха призрачни образи с изкривени от ужас и страдание лица. Надникнах в останалите котии. В една от тях – Имаше стари бутилки, пълни с почти луминесцентна зеленикава течност. Абсент, наведох се по-ниско и почти усетих владяващия вкус на тази напитка. Отдръпнах се назад с разбъркан стомах. Проверих набързо останалите котии. Миризма на амоняк, като от болнични стаи и лудници. Както си пеот звезда в пластмасови сакси. Това ми беше познато. Бяла прахообразна стипца. Антифриз изкрящ с хиляди метални отблясъци. И още много неща по-навътре в сенките, за които нямах време да се интересувам. Вече бях разбрал за какво служат всичките тези неща. Звезда Лубхуб хора Вилиам Си. Кактус с психотропни свойства Пейот. Бележка на преводача за отвари. Това бяха съставките на отварите. Така Виктор приготвяше третото око. Също като мен, когато забърквах моите малки отвари. Но той го правеше в големи мащаби, използвайки енергии, откраднати от други места и от други хора. Абсентът му служеше за основа и продължаваше нататък. Виктор произвеждаше масово магическа отрова, която вероятно си остава неактивна, докато не бъде погълната от някого и не влезе в взаимодействие с неговите емоции и желания. Това обясняваше защо не бях разбрал нищо до сега. Отровата не можеше да се открие с нормално зрение или по друг начин освен ако не отворих напълно погледа си, което всъщност правех рядко. Разтреперан. Затворих очи. Погледът ми разкриваше прекалено много неща. Обикновено това е проблемът. Можех да видя съставките и котиите пълни с готовата дрога и в съзнанието ми проблясваха картини на страданията, които тя причиняваше. Прекалено много. Това започваше да ме обърква. Прогърмя нова светкавица. Този път по-силна и точно над мен гласът на Виктор се извиси и започна да се чува по-ясно. Той пееше на някакъв древен език. Египетски. Вавилонски. Това нямаше никакво значение. Разбирах достатъчно ясно смисъла на думите. Те съдържаха злоба и омраза. Това бяха думи предназначени да убиват. Треперенето ми се засили. Само поради погледа ли? Или наличието на толкова много негативна енергия започваше да ми въздейства? Не. Просто бях оплашен ужасявах се да изляза от укритието си под платформата и да се изправя пред владетеля на тази хлъзгава орда, която покриваше всичко наоколо. Усещах силата му, неговата увереност и волята, с която ще изпълни въздуха със страшна сигурност. Чувствах същия страх, който изпитва едно дете, когато се изправи пред голямо, разярено куче или пред съседа побойник. Страх, който парализира и те кара да си намериш извинение да се скриеш. Нямаше време за криене, нито за извинения. Трябваше да действам. Спрях погледа и събрах целия си останал кораж. Навън изрева нова грамотевица, съпроводена почти моментално от проблясването на светкавица. Осветлението примигна, а музиката прескочи няколко такта. Над мен Виктор поде своя напев с нов екстаз. Женският глас, вероятно на госпожа Бекиц, се извиси до трескави височини. Щом си давате парите, поемате и рисковете. Прошепнах си аз. Събрах волята си, протегнах длан към стереоредбата и извиках «Фуего!» От дланта ми се излъчи поток топлина и се превърна в огнен език, който погълна стереосистемата в другия край на стаята. Тя започна да издава някакви звуци, които приличаха по-скоро на крясъци от мъчение, отколкото на музика. Белезниците на Мърфи все още висяха на китката ми и едната гривна се люлееше свободно обърнах се след това, разперих ръце и изревах. Вени Чей, звезда, звезда Веничей, Чей. Ела тук, заклинание на Виктор. Бележка на преводача, вятърът се изви под мен, изду полите на шлифера, ми като на металото на Батман и ме издигна направо на платформата над мен, над ниския парапет, който ограждаше горната стая. Макар, че очаквах гледката пред мен, тя ме разтърси. Виктор беше целият в черно риза, панталон, обувки. Много стилно, особено в сравнение с моя анцук и каубойските бутуши. Рунтавите му, вежди и стройната фигура бяха подчертани феерично от тъмната светлина, излъчвана от окръжността около него, където беше събрал всичко необходимо за моето убийство. В ръцете си държеше нещо като лъжица с изострени като браснач ръбове, чифт свещи, бяла и черна и бял заек, чието крачета бяха вързани с червен конец. От едната му лапичка се процеждаше капка кръв, отсветяваща козината в червено, а на главата му, привързан с друг конец, стърчеше кичурът от моята черна и права коса. Малко встрани имаше друг кръг с диаметър около 4 метра, очертан стебешир на дървения пот. Съпрузите Бекит слежаха вътре и се гърчеха, обладани от страстни желания, генериращи енергия за заклинанието на Виктор. Виктор ме погледна шокирано, когато се приземих на балкона. Вятърът около мен се завихри в стаята като малко торнадо, което заподхвърля наоколо саксии и предмети. Ти, извика той. Да, потвърдих аз. Искам да ти кажа нещо, Вик. Само за миг шокът му се превърна в озъбена ярост. Той вдигна нагоре заострената лъжица с дясната си ръка и изкрещя думите на заклинанието. Държеше заека пред себе си. Това беше церемониалното ми изображение. И посегна да изтърже сърцето му, всъщност моето. Не му дадох шанс да довърши. Бръкнах в джоба си и хвърлих празната филмова котийка към Виктор Сянката. Като оръжие тя не беше кой знае какво, но беше реална и бе хвърлена от реална личност, от смъртен. И можеше да разруши целостта на магическия кръг. Котийката профучава въздуха над окръжността на Виктор – и я прекъсна точно в момента, когато той завършваше заклинанието и насочи подострената лъжица към бедното зайче. Енергията на бурята се втурна през цилиндъра, който Виктор бе направил, за да я привлече, но той вече не беше затворен. Бурята нахлу с цялата си мощ в стаята, бясна, неуправляема и разфокусирана, ярки цветове и яростно свистене на ураган. Предметите се разлетяха във всички посоки, включително и ние двамата с Виктор – вторичният пръстен с гърчещите се бекиц бе разчупен и те бяха запратени безмилостно към стената. Хванах се за парапета и се държах за него с всички сили, докато бурята беснееше около мен и разнасяше из въздуха необоздани магически сили. Тя бушуваше все едно под натиска на огромни водни маси, търсещи изход. Копеле, крещеше Виктор заедно с вихара. Защо просто не умреш? вдигна ръка към мен и изрече нещо, след което пространството между нас се изпълни с огън и нажежен въздух. Улових част от огромната енергия, която изпълваше стаята и издигнах пред себе си непробиваема, висока стена, стиснал очи за максимална концентрация. Десет пъти по-трудно беше да вдигна щита, без помощта на моята гривна, но успях да блокирам пламъка и го запратих право нагоре към твърдия въздушен купол, който не позволяваше на магията на Виктор да премине. Отворих очи на време, за да видя как той облиза градите на тавана и те веднага пламнаха. Въздухът все още кънтеше от енергия, след като кълбото от пламъци отмина. Когато Виктор видя, че се изправям, изръмжа, протегна ръка в страни и произнесе някакви призоваващи думи. Към него се устреми някаква извита пръчка, която приличаше на бедрена кост. Той я е хвана с една ръка и я е обърна срещу мен с вид на човек, който държи оръжие. Проблемът с повечето магиосници е, че те могат да мислят и да реагират само в една посока – магията. Не вярвам Виктор да е очаквал да се изправя, да се хвърля към него, да го ударя с рамото си в гърдите и да го запратя в стената. Приведох се и забих коляно между краката му. Дъхът му излезе със свистене и той се преви на две. Аз закрещях, яростно и несвързано, и започнах да го ритам в главата. В този момент чух някакво металическо штракане зад себе си и успях да обърна глава на време, за да видя как голият бекиц насочва към мен автоматичен пистолет. Хвърлих се на една страна едновременно с изстрела. Нещо горещо се впи в бедрото ми и аз се превъртях на страни към кухнята. Чух бекит да проклина. Последваха няколко штракания едно след друго. Пистолетът беше засякал. При толкова много магии във въздуха, имаше късмет, че не експлодира още първия път. През това време Виктор разтърси края на тръбестата кост, която държеше, и на килима изпопадаха половин дозина и сушени кафяви скорпиони. Белите му зъби проблеснаха на фона на почернялото му лице и той изръмжа. Сцорпис, сцорпис, сцорпис. Очите му блестяха от ярост и луд гняв. Единият ми крак не реагираше на сигналите от мозъка и аз изпълзях обратно в кухнята, подпирайки се на двете си ръце и на все още действащия крак. В трапезарията на балкона скорпионите се размърдаха и започнаха да растат. Най-напред един, след това, и останалите се ориентираха към кухнята и запълзяха към мен все по-бързо, като непрекъснато се оголемяваха с приближаването си. Виктор изрева доволно. Двамата бекит се изправиха, голи и диви, Насочили оръжия, а в очите им се четеше дива и кръвожадна омраза. Опрях се срамо на един шкаф. Нещо изтрака и една метла се стовари върху мен. Дръжката им ме удари по главата, преди да падне на пода до мен. Грабнах я, а сърцето ми биеше до пръсване. Стая пълна със смъртоносен наркотик. Зъл магиосник на собствен терен. Двама луди с пистолети. Цяла буря от дива магия, която търси да взриви нещо и половин дозина скорпиони като онзи, от който едва се отървах преди малко, с размери на чудовища от филм на ужасите. Само минута до края и никакви шансове за таймаут за Клотърбека звезда. Звезда Клотърбек, играч на ключовата позиция в отбора в американския футбол. Бележка на редактора, като цяло изгледите бяха лоши за моя отбор. Глава 26. С мен беше свършено. Нямах възможност за изход от кухнята, нито време да използвам някакво експлозивно заклинание от толкова кратко разстояние. Смъртоносните скорпиони щяха да ме разкъсат на парчета, преди Виктор да ме пръсне със своята магия или озверелите за кръв бекиц да успеят да си оправят пистолетите и да ми вкарат още няколко куршума. Кръкът започна адски да ме боли, макар че това беше по-добре от загуба на съзнание или шок. Но в момента, не беше най-голямата ми грижа. Стиснах здраво метлата, единственото ми жалко оръжие, а на всичкото отгоре не бях и достатъчно подвижен, за да я използвам. В този момент се сетих за нещо, нещо толкова детинско, че ме напуши смях. Откъснах клечка от метлата и запях една бавна и спокойна песен, въртейки във въздуха клечката между пръстите си. Протегнах се и събрах част от огромната енергия, която вилнееше необоздана наоколо, и изрекох високо заклинанието. Политас! Крещях аз все по-силно. Политас, политас! Звезда, звезда, политас, политас! Заклинание за почистване на Хари Дрезден. Бележка на преводача: Метлата се размърда и се изправи в ръката ми. След това се понесе по пода на кухнята и се залюля, застрашително пред настъпващите скорпиони. И през ум не ми беше минало, че това заклинание за почистване, което на времето бях принуден да науча, ще може да бъде използвано срещу надигащата се вълна от отровни скорпиони, и то по време на буря. Метлата зашета срещу тях с яростна енергия и започна да ги изхвърля от кухнята към отсрещната стена с равномерни и ефикасни движения. Всеки път, когато някой скорпион се опитваше да я заобиколи, тя се извиваше и събаряше животинчето по гръб след което продължаваше работата си. Обеден съм, че цялата мръсотия по пода също беше старателно пометена. Когато правя заклинание, правя го както трябва. Виктор се разкрещя едосано, когато видя, че неговите любимци, все още твърде дребни, за да се противопоставят, бяха така старателно изметени от балкона. Бекит вдигнаха оръжията си и започнаха да стрелят по метлата, а аз се прикрих зад шкафовете. Вероятно този път използваха револвери – защото стрелбата вървеше без прекъсване и с добър ритъм. Куршумите удряха по стената и по шкафовете, но нито един от тях не проби моето прикритие. Поех въздух и притиснах с ръка кървящата рана на бедрото си. Болеше ужасно. Допуснах, че куршумът е заседнал някъде в коста. Не можех да си помръдна крака. Имаше доста кръв, но не толкова, че да седя в локва от нея. Огънят беше обхванал голяма част от покрива над балкона, и съвсем скоро всичко щеше да рухне. Спрете стрелбата, спрете стрелбата, дявол да ви вземе. Изкрещя Виктор и след миг стрелбата спря. Рискувах и надникнах на тръба на шкафа. Метлата ми беше изхвърлила скорпионите от балкона в долната стая. Докато гледах, Виктор я хвана, изчупи дръжката и в парапета. В същия миг сламката, която държах в пръстите си, рязко се прекърши и усетих, че силата на заклинанието се изпари. Виктор Сянката изръмжа. Хитър трик, Дрезден, каза той. Но много жалък. Няма начин да оцелееш. Предай се. Ще те пусна да си отидеш. Двамата Бекиц презаредиха револверите си. Скрих си главата преди да им хрумне нещо и само се молех да не са сложили по-тежки патрони, чието куршуми биха могли да пробият шкафовете, каквото и да има в тях, и да ме убият. Да бе, Вик, отговорих аз колкото може по-спокойно. Ти си известен с милосърдие и честна игра, нали? Достатъчно е да те задържа, докато огънят се разпространи и те убие, каза Виктор. Тогава ще умрем заедно, Вик. Жалко само за твоята стока. Виктор изръмжа и хвърли нова строя пламъци към кухнята. Този път успях по-лесно да се предпазя, полузакрит от шкафовете. Браво, казах аз с презрение. Огънят е единственото, което можеш да правиш, само че всички истински магиосници научават това още през първите седмици, а после напредват с науките. Огледах се из кухнята. Трябваше да има нещо, което да използвам или някакъв изход, но нищо не открих. Млък, изръмжа Виктор. Кой е истинският магиосник тук, който държи всичките карти в ръцете си? Аз или простряният в кръв на пода? Ти си нищожество, Дрезден, нищожество. Ти си загубен. И знаеш ли защо? Трябва да си помисля, казах аз. Той се изсмя подигравателно, защото си идиот. Ти си идеалист. Отвори си очите. Живеем в джунгла. Оцелява по-силният. А ти показа, че не си. Силните правят каквото си искат, а слабаците ги стъпкват. Когато всичко свърши, аз ще те изтрия като праха от обувките си и ще си продължа, все едно въобще не си съществувал. Късно е вече му казах аз. Бях в настроение да му пусна една лъжа. Полицията знае всичко за теб, вик. Аз им казах. Казах и на Белия съвет също. Ти не си чувал за тях, нали? Те са като инквизицията. Много ще ти харесат. Ще те третират като вчерашен буклук. Ама че не вежо копеля си ти. Настъпи кратко мълчание. Не, ти лъжеш. Лъжеш ме, Дрезден. Да пукна, ако лъжа, казах аз. Доколкото разбирах, май така си беше. И Джони Марконе, Погрижих се той да разбере кой си и къде се криеш. Кучи син, каза Виктор. Та покопеле. Кой те пусна в тази работа? Марконе, не. Затова ли те прибра от улицата? И смях се малко хилаво. Пърче от горящия шкаф, падна от горната лавица на плочките до мен. Започна да става доста горещо. Огънят се разрастваше. Не можеш да се сетиш, нали, Виктор? Кой? Ми изкръщя той. Кой по дяволите? Унази курва Линда или нейната приятелка Дженифър. Продължавай да гадаеш, няма да оцелиш, отговорих аз. По дяволите. Ако успее да продължа разговора и го задържа достатъчно дълго в къщата, ще загине заедно с мен. Ако го подлодя достатъчно, може да направи грешка. Стига дрънка с него, каза Бекиц. Той няма оръжие. Да го убием и да се махаме от тук. Преди да сме загинали всички. Давайте, отвърнах аз окоръжително. Нямам какво да губя. Ще превърна тази къща в такова огнено кълбо, в сравнение с което Хирошима би изглеждала като детска играчка. Ще ме зарадвате. Млъквай, извика Виктор. Кой беше? Кой те прати? Ако издам Моника, той може да я настигне, ако успее да излезе жив от тук. Нямаше смисъл да рискувам. Затова го пратих по дяволите. Запалете колата изръмжа Виктор. Излезте през вратата на верандата. Скорпионите ще избият всичко живо на долния етаж. Чух шум от движение, някой отвори вратата към верандата в задната част на къщата. Огънят продължи да се разпространява. Димът постепенно се сгъсти. Трябва да тръгвам, Дрезден, каза Виктор. Гласът му звучеше нежно, почти като мъркане. Но първо искам да се срещнеш с някого. Усетих леко присвиване в горната част на стомаха. Кълшазак, прошепна Виктор. Зажужа някаква енергия. Въздухът светна и заблестя в кадрави спирали. Кълшазак, прошепна отново Виктор, този път по-силно и призивно. Чух нещо, някакво далечно свистене, което започна да се приближава. Черният магиосник извика името за последен път, този път гласът му премина в крясък. Кълшазак. Къщата се разтресе от някакъв гръм, и наоколо се усети задушлива сярна миризма. Повдигна глава на тръба на шкафа, рискувайки един поглед. Виктор беше застанал до плъзгащата се врата, която водеше към верандата. По тавана на къщата от тази страна шареха червено-оранжеви пламъци, долната стая бе изпълнена с дим и цялото пространство светеше садски от блясъци. На пода пред Виктор беше застанал демо на джаба, когато успях да прокодя миналата нощ. Знаех, че не съм го убил не можете да убиете самия демон, а само физическата обвивка, която той създава около себе си, за да се появи в света на смъртните. Ако бъде повикан отново, той без никакви трудности си създава нова обвивка. Гледах като хипнотизиран. Само веднъж бях виждал някого да призовава демон и бях убил стария си учител скоро след това. Създанието клечеше пред Виктор и очите му като синьо бяла мълния, в които имаше яростен блясък, бяха вторачени в него. Той изгаряше от нетърпение да се втурне и да разкъса на парчета смъртния, който беше дръзнал да го призове. Очите на Виктор се разшириха лудо и заблестяха с трескава сила. По лицето му се стичаше пот и той наклони глава на една страна, като че ли хоризонтът пред него се беше изкривил и той се опитваше да компенсира. Благодарих си на ум, че бях затворил третото си око. Не бих искал да видя истинското лице на създанието – нито да добие представа за същността на самия Виктор. Демонът издаде разочаровано изсъскване и накрая се обърна към мен с крясък. Виктор отпусна глава и се разсмя. Волята му беше надвила над създанието, което беше повикало от отвъдното. Ето, дрезден, виждаш ли? Силните оцеляват. А слабите ще бъдат разкъсани на парчета. Той махна с ръка към мен и заповяда на демона. Убий го. Смъка се изправих на крака, опирайки се на шкафа, за да мога да посрещна демона, който се надигна и започна бавно да пълзи към мен. За Бога, Виктор, казах аз, не вярвах, че си толкова загубен. Усмивката му веднага се превърна в ръмжаща гримаса. Въгълчетата на очите се появиха страх и несигурност, въпреки че все още се смяташе за победител. Изкривих устните си подигравателно и погледнах към демона не знаеше ли, че не трябва да издаваш името му пред друг? Попитах аз. След това поех дълбоко въздух и извиках със заповеден тон. Кълшазак! Демонът се закова на място и издаде свистене от оплаха и ярост, когато произнесох името му и насочих волята си срещу него. Кълшазак! Изкрещях отново. Усетих моментално присъствието му вътре, в собствената ми глава, където то забесня, и се загърчи като хлъзгава и слузеста гигантска попова лъжичка. Това напрегна ужасно силно слепоочията ми, видях звезди и за малко да ме извади от равновесие и да падна на пода. Опитах се да кажа още нещо, но думите заседнаха в гърлото ми. Демонът изсъска в очакване и натискът в главата ми се увеличи още повече, опитвайки се да ме повали и да ме накара да се откажа от борбата, в който случай демонът щеше да получи свобода на действие блестящата си нева на очите му стана още по-ярка, почти непоносима. Странно, но си помислих за Джени Селс и за Мърфи, простряна бледа и безжизнена на носилката, и за Сюзан, сгърчена до мен, неспособна да се движи. Бях надвил веднъж тази жаба. Можех да го направя отново. Изкрещях за трети и последен път името на демона, въпреки острата болка в гърлото ми. То прозвуча неясно и объркано, и за миг си помислих за най-лошото, но Кълшазак се изви отново и се хвърли яростно на пода, размахвайки крайници, като отровена буболечка и яростно разкъса килима на едри парцали. Отпуснах се за миг, обземе слабост, която ме заплашваше с загуба на съзнание. «Какво правиш?» – извика Виктор и гласът му прозвуча почти като писък. «Какво правиш?» – погледна той ужасен към демона. «Убий го!» Аз съм твоят господар. Убий го, убий го. Демонът измоча яростно, погледна към мен и после към Виктор, сякаш се опитваше да реши кого да погълне. След това очите му се спряха на Виктор, който побледня и се спусна към вратата. О, не, няма да те пусна, прошепнах аз и изрекох последното заклинание, което можех. Събрах остатъците от силата си. Вятърът ме повдигна от земята и ме изстреля към Виктор като снаряд. Изблъсках го далече от вратата, профучахме край демона, който направи опит да ни хване, и се строполихме край парапета на балкона. Образувахме объркана купчина от тела на ръба на балкона, който се надвесваше над долната стая, пълна с пушек и ярко червени от блясъци от огъня. Въздухът беше станал прекалено горещ, за да се диша. Болката в крака ми беше по-остра, и заслепяваща, отколкото въобще можех да си представя. И аз поех дълбоко дъх. Отровният дим обгори гърлото ми и аз почти се задавих. Огледах се наоколо. Огънят се разпространяваше навсякъде. Демонът се беше свил между нас и единствения изход. На тръба на балкона цареше хаос от пламъци и дим. Особен, тъмен дим, който би трябвало да се издига нагоре, но вместо това се отеяваше като лондонска мъгла. Болката беше прекалено силна. Просто не можех да помръдна. Не можех даже да си поема достатъчно въздух, за да изкрещя. Проклет да си! изпищя Виктор. Той се изправи на крака и ме придърпа към себе си с невероятна сила. Проклет да си! повтори той. Какво стана? Какво направи? Четвъртият закон на магията забранява обвързване на други същества против волята им. Искърцах аз през зъби. Гърлото ми беше пристегнато от толкова силна болка, че едва говорех. Затова се намесих и го освободих от Твоя контрол. Но не съм установявал мой контрол върху него. Очите на Виктор се разшириха. Искаш да кажеш? Той е свободен, потвърдих аз и погледнах към демона. Изглежда огладнял. Какво ще правим? попита Виктор. Гласът му трепереше и той започна да раздрусва и мен. Какво ще правим? Ще умрем, казах аз така и така съм загубен, но поне ще завлека и тебе със себе си. Той погледна към демона, после към мен, ужасен, но пресмятащ нещо на ум. Съюзи се с мен, каза той. Ти успя да го спреш преди. Можеш пак да го направиш. Двамата заедно ще го победим и ще избягаме. Погледнах го за миг. Не можех да го убия с магия. И не исках. Това само щеше да ми стовари смъртна присъда на главата. Можех обаче да стоя и да не правя нищо. И точно това направих. Усмихнах му, се затворих очи и не помръднах. Върви по дяволите, Дрезден, изръмжа Виктор. Той ще ни изяде един по един. Но аз няма да бъда първият изяден днес. Повдигна ме и започна да ме бута към демона. Съпротивлявах се доста неуверено. Борехме се. Димът се сгъстяваше. Демонът се приближаваше все повече и очите му светеха садски пламъци. Виктор беше по-нисък от мен, по-як и се бореше по-добре, освен това не беше прострелян в бедрото. Той ме повдигна и почти ме хвърли, но аз се обърнах по-бързо от него и го треснах с дясната си ръка по главата, след което го шибнах със свободния край на белезниците на Мърфи и го извадих от равновесие. Той се опита да се изкубне, но аз го държах здраво, завъртях го в кръг, докато го ударих в парапета на балкона – и двамата се прекатурихме през него. Отчаянието придава на човека изключителна сила. Замахнах към парапета на балкона и успях да се хвана в основата му, като по този начин се задържах над бушуващия пушек. Хвърлих поглед надолу и видях лъскавата обвивка на гърба на един от скорпионите, чиято опашка стърчеше като кораб на мачта и прорязваше дима на повече от метър. Цялата стая кънтеше от яростни, штракащи звуци. Дори за мига на един отчаян поглед видях как два скорпиона разкъсаха един диван за по-малко време, отколкото бе необходимо да си поема дъх. Те се надигнаха над него и опашките им се развяха като флагчета на игрище за голф. Камбаните на Ада. Виктор се беше хванал за парапета малко над мен и вляво и гледаше към приближаващия демон с лице, изкривено от ярост. Видях го, че пое дълбоко дъх и се опита да намери опора на единия си крак за да освободи ръката си и да може да я насочи към демона. Опитваше се да извърши някаква магическа атака или защита. Не можех да допусна това. Той все още беше цял. Ако успееше да зашемети демона, имаше някакъв шанс да се измъкне невредим. Трябваше да му кажа нещо, което да го вбеси достатъчно, да се нахвърли върху мен. Хей, вик, изкрещях аз. Беше жена ти. Твоята жена, Моника, тя те предаде. Думите ми го удариха като тояга и главата му се завъртя към мен с лице, обезобразено от ярост. Опита се да каже нещо, някакво заклинание, което да ме пръсне на парчета, но демонът джаба го прекъсна с яростно съскане и заби челюстите си в гърлото на Виктор. Чу се трошене на кости и Виктор изпищя от болка, докато ръцете и краката му се гърчеха и подритваха. Той се опита да се измъкне надолу и усилието му извади създанието от равновесие. Скръцнах с зъби и се опитах да се удържа. Един кафяв и лигав скорпион скочи към мен и аз едва успях да измъкна краката си от щипките му. Копеле, извика Виктор, борейки се безрезултатно в челюстите на демона. По тялото му се стичаше обилно топла кръв. Демонът беше засегнал някаква артерия и само стискаше челюсти, задържайки се на ръба на балкона докато Виктор се гърчеше и се опитваше да ритне ръката ми, която бе по-близо до него. Удари ме веднъж, после още веднъж, при което наруши равновесието ми и за малко да се изпусна. Бърз поглед надолу ми показа, че друг скорпион, този път по-близо до мен, се готви за скок. Мърфи. Помислих си аз, трябваше да те послушам. Ако скорпионите не ме убият, демонът ще ме довърши. А ако той не успее, Огънят ще ме настигне и аз ще загина. Тази мисъл ми донесе някакво успокоение, защото знаех, че всичко ще свърши. Щях да умра. Какво по-просто от това? Борих се доколкото можах, направих всичко, което успях да измисля и край. Почувствах, че в последните си секунди, съжалявам, че не ми остана време да се извиня на Мърфи, да помоля Джени Селс да ми прости, че съм убил таткои, и на Линда Рандал, че не съм успял да предвидя на време и достатъчно бързо как да я спаси от гибел. Усеща хладината на белезниците на Мърфи, докато се люлееха на предмишницата ми и докато чудовища, демони, черни магиосници и задушлив, дим ме обграждаха и се приближаваха към мен. Затворих очи. Белезниците на Мърфи. Светкавично отворих очи. Белезниците на Мърфи. Виктор отново протегна левия си крак към мен. Ритнах с двата си крака и се набрах на рамене, за да си дам секунда подскок и хванах крачула на панталона на Виктор с лявата си ръка. С дясната замахнах с висящите на китката ми белезници и ги закопчах около колоната на парапета. Металният пръстен се уви около колоната и штракна на място. Тогава се спуснах надолу, дърпайки силно крака на Виктор. Той изпищя пронизително и ужасно, когато двамата започнахме да падаме надолу. Калшазак най-сетне изваден от равновесие от допълнителните тегло и сила, които бях добавил към съпротивата на Виктор, се прекатури през парапета и се строполи на пода под нас, повличайки Виктор със себе си. Чуха се стържещи и штракащи звуци от скорпионите и пронизващо свистене от демона. Писъкът на Виктор се превърна в нещо остро и ужасно, докато накрая прозвуча като животински рев, като квиченето на прасе, което водят в кланицата. Висях от балкона на няколко метра от бъркотията отдолу, закачен по много мъчителен начин с белезниците на мърфи за колонката на парапета. Погледнах надолу и погледът ми започна да се замъглява. Видях цяло море от кафяви, лъскави плочи от хитинови, сегментирани брони. Видях отровните опашки на скорпионите да се размахват във всички посоки. Видях светещите очи на физическата форма на калшазак. И как едно жило на скорпион се заби в едното и го угаси моментално. Видях как скорпионите удрят Виктор Селс отново и отново с остриетата на опашките си, които вече бяха с размерите на пикел за алпинисти, и раните, които му нанасяха, кипяха от отровата. Демонът не обръщаше внимание на щипките и жилата на скорпионите и продължаваше да го разкъсва на парчета. Лицето му беше сгърчено в агония, страх и ярост. Силните оцеляват. А слабите биват изядени. Виктор обаче беше инвестирал в погрешната сила. Не исках повече да гледам това, което ставаше долу. Пламъците, които обгръщаха покрива, бяха много по-красиви, бушуващи вълни от ярко червено и оранжево, като залеза. Бях твърде слаб, за да се опитам да се измъкна от тази каша, и всичко ми изглеждаше прекалено мъчително и досадно, дори да си помисля за такова нещо. Само наблюдавах пламъците и странно, изведнъж открих, че просто умирам от глад. Нищо чудно. Не съм хапнал нищо прилично от кога? От петък? Петък. Казват, че в последните си моменти хората си мислят странни неща. Тогава започвате да имате видение. Например, аз видях, че Морган влиза през плъзгащата се врата, която води към външната тераса, стиснал в ръка сребърния меч на Белия съвет. Видях, че един от скорпионите достигнал размерите на немска овчарка, изпълзя по стълбите и се хвърли срещу Морган. Видях как сребърният меч на Морган и и превърна Скорпиона в купчина на гърчащи се крайници на пода. След това видях, че Морган се запъти към мен с мрачно изражение и отслабеният от огъня под проскърца под теглото му. Когато ме забеляза, очите му се присвиха и той вдигна меча, навеждайки се навън над парапета на балкона. Острието проблесна сребристо и започна да се спуска към мен. Типично беше последната ми мисъл. Напълно типично е да оцелееш от всички атаки на лошите и да бъдеш повален от хората, за чиято кауза си се борил. Глава 27. Дойдох на себе си на някакво хладно и тъмно място, с ужасни болки и почти задушен. Дъждът валеше върху лицето ми и това беше най-приятното нещо, което някога съм изпитвал. Видях лицето на Морган надвесено над моето. И разбрах, че той ми прави изкуствено дишане. Фу, давих се и кашлях, но успях да седна и да си поема с усилие въздух. Морган ме наблюдава известно време, след което се начумери и се отдръпна, оглеждайки се наоколо. Успях да си поема достатъчно дъх и казах тихо, Ти ме спаси! Той се намръщи. Да, но защо? Погледнаме отново. След това се протегна за меча си. И го прибрав в ножницата, висяща на колана му. Защото видях какво става тук. Ти рискува живота си, за да спреш Виктор Сянката, без да нарушаваш закона. Ти не си убиецът. Изкашлях се отново и казах. Това не означава, че трябваше да ме спасиш. Той се обърна и примигна изненадано срещу мен. Какво искаш да кажеш? Можеше да ме оставиш да умра. Суровото му изражение не се промени, но той каза: Ти не си виновен. И принадлежиш към Белия съвет. Остата му се изкриви, като че думите бяха резенчета лимони. Формално погледнато, аз трябва да те пазя. Това е мой дълг. Аз не съм убиецът, казах аз. Не, значи, изхърках аз, съм бил прав. А това означава, че ти, Морган, се намръщи. Аз все така съм готов да изпълня проклятието, ако прекрачиш границата, Дрезден. Не си мисли, че си се отървал. Поне от мен. Така. Доколкото си спомням, като пазител си длъжен да докладваш в понеделник на съвета точно какво се е случило. Само истината и цялата истина. Да, изръмжа той. Възможно е да отменят проклятието. Започнах тихо да се смея. Все още не си победил Дрезден. Има достатъчно членове на съвета, които знаят, че ти си контактувал с силите на мрака. Ние поне няма да намалим бдителността си. Ще продължим да те наблюдаваме денем и нощем и ще докажем, че представляваш опасност, която трябва да бъде обезвредена. Продължих да се смея. Дори се претърколих на една страна. Морган повдигна вежди и просто ме изгледа. Добре ли си? Дай ми едно кило листерин звезда. Задавих се аз и ще бъда наред. Звезда листерин, марка вода за уста. Бележка на преводача Морган само ме погледна и се изсмя повдигна очи и избоботи нещо за полицията, която щяла да пристигне всеки момент и да доведе медицинска помощ. След това се обърна и закрачи към гората, мърморейки нещо през цялото време. Полицаите пристигнаха на време, за да заловят семейство Бекиц и да ги арестуват, ако не за друго, то поне защото бяха голи. По-късно добавиха обвинението, че са замесени в производството и разпространението на трето око. За тяхно щастие, те попаднаха под юрисдикцията на правосъдната система на Мичиган. Ако бяха в Чикаго, никога нямаше да излязат живи от затвора. Това нямаше да е добре за бизнеса на Джони Марконе. След моето посещение, Върсити, изгоря при мистериозен пожар. Марконе нямаше никакви проблеми да си получи за страховката, въпреки странните слухове, които плъзнаха из града. По улиците се говореше, че е Нел Хари Дрезден да обезглави бандата на Трето око. Това беше слух – Чийто източник никога не можа да се установи. Не се налагаше да го опровергавам. Доста ниска цена, за да не се тревожа, че някой може да ми взриви колата. Бях прикован на легло в болницата, така че не можах да присъствам на Белия съвет. Но се оказа, че са решили да отменят проклятието на Дамокъл. Винаги съм мислил, че това е доста претенциозно название, надвиснало над мен, заради смели действия над и отвъд дълга не вярвам Морган да ми е простил, че съм се оказал сред добрите. Наложило се е да преглътне доста неща пред съвета, движен от чувството си за дълг и чест. Нашите отношения не пострадаха от това. Човекът беше честен. Трябва да му призная поне това. По дяволите от сега нататък няма да ми се налага да се оглеждам непрекъснато, всеки път, когато произнеса някакво заклинание, дали няма да изникне от някъде. Поне се надявам да е така. Мърфи беше в критично състояние в продължение на 4 дни, но успя да прескочи трапа. Беше настанена в съседна стая, малко по-надолу по коридора. Изпратих и цветя, придружени от оцелялата халка от нейните белезници. В бележката, с която придружих букета, помолих да не пита как е скъсана веригата, свързваща двете халки. Едва ли щеше да повярва, че някой я е срязал с магически меч. Цветята поне послужиха за нещо. Веднага щом можа да се надигне от леглото, тя закоцука по коридора до моята стая, хвърли ми ги в лицето и си отиде, без да каже нито дума. После призна, че не помни какво се е случило в моя офис и това вероятно е така. Във всеки случай поиска да бъде отменена заповедта за моето задържане, и когато се върна на работа, след няколко седмици ми се обади за съвет по някакъв въпрос. И ми изпрати тлъст, чек за разходите по разследването на убийствата смятам, че отново сме приятели, поне е в професионален план. Но вече не си разменяме шеги. Някои рани трудно зарастват. Полицията откри огромни количества трето око в склада сред останките от къщата край езерото и стана ясно, че Виктор Селс е стоял в дъното на всичко. Моника Селс и децата изчезнаха под закрила като защитени свидетели. Надявам се, че така ще имат по-добър живот, защото можеше да стане още по-лошо. Боб се върна в къщи, почти в рамките на 24 часа. Не обърна внимание на слуховете за особено лудо парти в Чикагския университет, което се е разиграло от събота чак до неделя вечер, а и Боб не спомена нищо за подобно събитие. Статията, озаглавена среща с демона, обрав всички точки в Аркейн, когато излезе следващия понеделник, и Сюзан дойде да ме посети в болницата с един брой и да си поговорим за него стори се много забавно, че гипсовата превръзка ме държи обездвижен, докато докторите повярват, че всички фрактури са зараснали. Не знам защо, но рентгенът непрекъснато се разваляше, когато се опитваха да ме изследват с него. Даже съжаляваше, че не съм достатъчно подвижен. Възползвах се от това да си определя среща с нея и тя доста охотно се съгласи. Този път никакви демони не ни попречиха. Освен това, нямах нужда нито от любовните отвари, нито от съветите на Боб. Върнах на мак неговия транс Ам и получих своята синя костенурка. Двете коли не са напълно равностойни, но все пак костенурката продължава да върви. Почти винаги. Погрижих се да изпратя пица на Тут-Тут и неговите приятелчета. Отначало всяка вечер през първата седмица, след това поведнъж седмично. Сигурен съм, че момчетата от Пица Експрес са ме помислили за откачен, защото им поръчах да оставят пицата край пътя. Тяхна си работа. Аз държа на обещанията си. Мистър се оказа малко пренебрегнат от това, но да забелязва подобни пропуски е под достоинството му. А аз, какво получих от всичко това? Не ми е много ясно. Отървах се от нещо, което ме преследваше отдавна. Е, не съм съвсем сигурен от какво точно. Не знам кой точно беше убеден, че аз съм самият антихрист който чака нещо да стане, консерваторите от Белия съвет, хора като Морган или дори аз самият. За тях поне въпросът е оставен на страна. Но аз не съм съвсем сигурен. Силата е на лице. Изкушението също. Може би така трябва да бъде. Ще го преживея някак си. Светът става все по-откачен. И по-мрачен с всеки изминал ден. Всичко се развива все по-бързо и по-бързо и все по-неправилно ястребите и техните окрутители. Центърът вече не издържа. В своя си ъгъл обаче аз се опитвам да въведа ред. Не искам да живея в джунглата на Виктор, която накрая го погълна. Не искам да живея в свят, управляван от силните. Бих предпочел малко по-спокойно място, където троловете си стоят под мостовете и където елфите не връхлитат, за да отвличат деца от люлките им. Където вампирите уважават правилата – а феите пазят добро поведение. Името ми е Хари Блекстоун от Дрезден. Можете да ме повикате на свой риск. Когато стане нещо странно, когато нещо угаси светлините посред нощ, когато няма кой да ви помогне, можете да ми позвоните. Номерът ми е в указателя. Бележки на автора. Бях едва 7 годишен, когато заради тежка ангина се наложи да отсъствам цяла седмица от училище. През това време сестрите ми донесоха първите фентази и научно фантастични книги властелинат на пръстените и поредицата за приключенията на хан Соло от Брайан Дейли. Изгълтах ги само за 7 дни. От този момент бях Орисан да се присъединя към почитателите на тези жанрове. А оттам имаше само една малка крачка, за да реша сам да пиша любимите си книги. И ето ме тук. За това обвинявам сестрите си. Първата ми любов бяха фентази книгите, тип меч и магия. След Толкин дойде К. С. Луис, а след него Лойд Александър. А след това се заредиха Фриц Лейбър, Роджер Зелазни, Робърт Хауърд, Джон Норман, Пол Андерсън, Дейвид Едингс, Вайси Хикман, Тери Брукс, Елизабет Мун, Глен Кук и преди да се опомня, се оказах с двойно гражданство на САЩ и на Ланкмър, Нарния гор, Кимерия, Крин, Амбър, разбирате, нали? Когато се залових да ставам писател, прекарах години да пиша романи, тип меч и магия и не показах особен талант. Но подобрих стила си на писане и експериментирах в други жанрове, включително научна фантастика, загадки и съвременно фентази. Така се появиха досиетата на Дрезден по щастливо съвпадение, докато се опитвах да направя нещо друго. Също както пеницилинът. Никога обаче не забравих първата си любов и за моя огромна радост и удоволствие. Един ден ми се обади моят агент и се оказа, че ще трябва да споделя с феновете най-новия си роман в стил меч и магия. Кодексът Алера представлява фентъзи поредица, при която действието се развива в дивия свят на Карна, където духовете на стихиите, известни като фурии, са в основата на всяка дейност, и където многобройни интелигентни раси са в борба за сигурност и оцеляване. Кралството на Алера представлява монолитната човешка цивилизация, която единствена притежава уникалната способност да владее и управлява стихиите, като по този начин осигурява оцеляването си пред заплахите от враждебните природни сили на Карна и на дивите създания, които биха превърнали кралството в пустиня от развалини но дори и толкова могъщо кралство, като Алера не е застраховано срещу разрушителни сили отвътре. Смъртта на наследника на короната предизвиква развихренето на амбициозни политически интриги и битки между върховните лордове, които контролират най-мощните стихии, познати на хората. Заговори и кроежи, предатели и шпиони, гражданската война изглежда неизбежна. И всичко това в момент, когато враговете на кралството наблюдават в готовност да нападнат при първи признак на слабост. Тави е млад мъж, който живее в пограничните райони на алеранската цивилизация, защото, нека си го признаем, точно там започват всички истории в фентази-романите тип меч и магия. Роденс не дъга да не разполага с никакви способности да контролира стихиите, той разчита единствено на своите ум, бързина и смелост, за да оцелее. Амбициозен заговор за дискредитиране на короната оставя родното място на Тави, Долината Калдерон, почти напълно беззащитно пред кръвожадните варварски орди на Маратите, а момчето и неговото семейство попадат на пътя на злото. Няма титанични върховни лордове, които да ги защитят, нито легиони, нито рицари, които да застанат пред тях. Тави и свободните жители на пограничната долина Калдерон трябва да намерят начин да разкрият заговора, и да защитят своите домове от безмилостните орди на маратите и техните зверове. В този безнадежден час, когато съдбата на Алера виси на косъм, шепа местни жители проявяват кораж и сила, за да се противопоставят на превъзхождащия ги противник. В същия този решаващ миг от смелостта и интелигентността на един младеж ще зависи дали кралството ще бъде спасено или ще погине. Благодаря ви, скъпи читатели и фенове, за вашата подкрепа. Надявам се че четенето на книгите от Кодексът Алера ще ви достави също толкова удоволствие, колкото и на мен, докато ги създавах за вас. Джим